Ехнатон, мечтателя. Най-пълното обяснение на теологията на новата религия получаваме от един химн, гравиран върху стените на няколко гробници в Амарна. Най-изисканата версия се намира на западната стена на гробницата на Елие, един от любимите придворни на Ехнатон. Всичко сочи, че самият Ехнатон е съчинил. Въпреки че е сътворен векове преди Стария Завет, химнът е написан в същия дух. Учените намират прилики с Псалм 104. Съществува връзка между вярата в Атон и Мойсеевата вяра. Красиво е твоето проблясване на небето. Ти, живият Атон, който живееше първи. Когато се издигаш над източния край на небето, ти изпълваш всяка страна с красотата си. Защото ти си голям, красив и изкрящ, ти си високо, над земята. Твоите лъчи прегръщат страните и всичко, което си правил. Ти си рей, ти плени всички тях. Ти ги завладяваш с любовта си. Макар ти да си далеч, лъчите ти все пак са на земята. Макар ти да си високо горе, твоите стъпки са денят. Колко разнолики са твоите дела? Те остават скрити от нас. О, ти единствен Бог, чиято власт няма никой друг. Ти създаде земята по свое горещо желание, докато беше сам. Хората, всичкият добитък, голям и малък. Всичко, което е на земята, което се движи на своите крака. Всичко, което е високо горе, което лети със своите криле. Страните Сирия и Нубия, и страната Египет, ти поставяш всеки го на неговото място, и му даваш това, от което се нуждае. Всеки има своя имот, и дните му са преброени. Те говорят на разни езици, видът им и цветът им са различни. Да, ти различаваш хората. Ти си в моето сърце. Няма друг, който да те познава, освен твоя син Ехнатон. Ти го посвети в плановете и силата си. Светът е в твоите ръце, такъв, какъвто си го направил. Когато ти си вече изгрял, те хората живеят. Когато ти залезеш, те умират. Защото самият ти си времето за живот и се живее чрез теб. Всички очи гледат твоята красота, докато ти се скриеш. Всичката работа се изоставя. Когато ти залезеш на запад, когато ти се надигнеш, те биват извършвани, да растат за царя. Откакто ти основа земята, ти ги въздигна. Въздигна ги за твоя син, който произлезе от самия теб. Царя, който живее от истината. Господаря на двете земи Неферхеперуре, Уаенара. Сина на Ре, който живее чрез истината. Господаря на короните Ехнатон, чийто живот е дълъг. И за великата съпруга на царя, която е обичана от него, господарка на щастието, надарена с способности, на която като чуе гласа, царят се възрадва, господарката на двете земи Неферуатон. Тя живее и цъфти завинаги и всякога. Химнът на Атон е едно от най-великите интелектуални достижения в древния свят. Обичайните митологични картини са отстъпили място на нежни и жизнерадостни картини, с финес и поетична образност е изразено веруюто на химнопееца. Само един бог, Атон, е отговорен за създаването на света и бог е създал всички хора от всички нации, а не само египетската. Разбира се, ако Атон бил бог на всички хора, тогава египтяните вече не стояли по-високо от другите. Прегръщайки всички хора по света, Ехнатон обезсмислил оправданието на всички предишни египетски военни нашествия. Светът вече не се въртял около Египет, вече се въртял около Слънцето. Химнът на Атон разкрива Ехнатон като изключително чувствителен човек и вдъхновен поет, докато надписът на граничната стела ни показва един визионер и мистик. От друга страна, записите, намерени в Амарна, разкриват, че царят нямал никакви способности, нито каквито и да било интереси да управлява страната. Онзи Египет, който той наследил от баща си, Аменхотеп III Римско, бил в златния си век, на върха на могъществото си. Събираните от чуждите територии данъци се сипели ежегодно в Египет, но след като Ехнатон поел властта, вече никой не се грижил да пълни складовете. Приходите идвали само докато Египет бил силен и поддържал войска, с която да принуждава държавите да плащат своите контрибуции. Ехнатон, който нито имал желание, нито способности да се занимава с държавните дела, ефективно предоставил управлението на държавните дела на помощниците си.
Тъй като начало на войската вече нямало силен цар, данъчните постъпления на Египет спрели, изгодните търговски споразумения не се изпълнявали. Войската получавала незначителна издръжка. Докато Ехнатон се възхищавал на Атон, пренебрегваните държавни дела се разпадали. Така властта на Египет над Близкия изток бързо намалявала. Доналд Редфорд, египтологът, който посветил повече от четвърт век на разкопките на разпръснатите паметници от Ехнатон, вярва, че находките му разкриват една от най-неприятните отличителни черти на начина на живот, който Ехнатон водил, неговия изискан и образцов мързел. Докато Египет постепенно губил доминиращата си позиция в Близкия изток, жителите на Амарна, макар и изолирани, трябва да са надушили, че в останалата част на страната нещо не било както трябва. Новият бог, абстрактният Атон, не изсипвал толкова блага върху Египет и народа му, колкото старите египетски богове. Ехнатон умрял в 17-та година от управлението си, отнасяйки с себе си своята представа за един нов свят. Тялото му не е намерено, няма никакви надписи, които да ни кажат какво е причинило смъртта му. Знаем само, че едно владичество, което започнало с проповеди за мир и красота, завършило с режим на пълна нетолерантност. Бележки. Една баридеже. Кемп, прозорецът на явлението на Еламарна и основната структура на града. Две Гарднер Уилкинсън, съвременен Египет и Тива, Т. 2. Три Маргаретса. Дроуър, Флиндън Спитри, живот, посветен на археологията. 4. Уилям Флиндън Спитри, Теле Еламарна. 5. Пак там. 6. Уилям Деже. Мърнейни Чарлса. Ван Ситлен, граничната апела на Ехнатон. 7. Сирил Алдред, Ехнатон. 8. Мириам Лихтхайм, древноегипетска литература, Т. 2. 5. Родителите на Тутанкамон. Бог ще се нахвърли върху метежника, за да запази храма. Той ще бъде погнат за ецучко, което е направил. Той няма да намери благоволение в злочестите си дни. Цар Хетунет Кауре, ок. 2150 пр. Н. Е. Веднага след смъртта на Ехнатон били разпратени вестоносци, за да обявят новината по цялата земя. Те пропътували на юг до Тива и на север до Мемфис. Подобна новина обикновено причинявала всеобща скръп и тревога за бъдещето, защото смъртта се възприемала като победа на Сет над Озирис, като прекъсване на божествения ред. Сигурно не е било така при смъртта на Ехнатон и вероятно най-разнообразни чувства са се породили сред различните прослойки на обществото. Божественият ред вече е бил прекъснат така или иначе от самия фараон, чието дългогодишно управление внесло объркване и смут в държавата. Поне зад четирите стени на дома си жреците на Амон в Тива са се възрадвали, защото били чути молитвите им, фараонът, който накарал да изтрият името на техния бог, усетил отмъщението на Амон. В Мемфис жреците очаквали деня, когато отново ще могат да боготворят Птах, сътворителя на света, както са правили векове наред в миналото. Войската също се е радвала. Нищо не би и причинило повече болка от това, да стои с скръстени ръце и да гледа как господството на Египет свършва. Десетилетия били минали от последния годишен поход с цел събиране на данъците от подвластните територии. Първо, през 35-те години на управлението си Аменхотеп III Римско изцяло бил погълнат от стрежите в Тива, търсейки безсмъртие чрез храмовете, вместо в битка, както повелявала традицията. За войните е било отекчително да ходят само по паради, но поне васалните държави били наплашени от по-ранните нашествия на египтяните, така че останали лоялни към фараона. Обаче последните 15 години били унищожили колективния дух на войската. Една по една чуждите държави, които плащали контрибуции на Египет, попадали под властта на омразните хиксоси или на също толкова омразните митаниици, а фараонът оставил без отговор молителните писма на посланиците, в които те настоятелно молели за намесата на египетската войска. Войниците трябва да са се радвали най-много от всички, когато до тях стигнала новината за смъртта на Ехнатон, сега може ли да възобновят кариерата си във войската. Гражданите на Амарна вероятно са били обхванати от несигурност и страх. Какво и къде е тяхното място в една нова вселена? Тяхната религия,
която била единствената причина за построяването на Амарна, въплъщавала идеите на един единствен човек. Сега, когато пророкът им е мъртъв, кой ще заеме мястото му? Какво ще стане с неговия град и жителите му? Тези въпроси скоро ще ли да получат отговор, но първо трябвало да подготвят погребението. По традиция били необходими 70 дни за мумифицирането на фараона и провеждането на всички съпътстващи ритуали, но Ехнатон, заедно с всичко останало в своята религия, бил променил и концепцията за живота след смъртта. Старото схващане, че отвъдният свят е продължение на този, само че по-добър, било твърде материалистично и светско за един фараон, който се отказал от света в името на един абстрактен бог. Ехнатон вярвал, че животът в отвъдното е като съществуването на сенките, умрелият, или поне неговият дух, оставал в гробницата си и се събуждал всяка сутрин, когато Атон се издигне на хоризонта. От счупените фрагменти, намерени от археолозите при разкопки в неговата гробница, знаем, че Ехнатон е бил погребан с ушапти. В неговия случай тези традиционни слуги в отвъдното не държат земеделски инструменти, с които да обработват елисейските полета, а са хванали анх, символа на живота. Едно не знаем какви други нови ритуали или молитви е било необходимо да се кажат и направят в памет на духа на Ехнатон, но най-малкото върховният жрец Мерира е рецитирал химна на Атон. Работата по гробницата на Ехнатон започнала още с преместването му в Амарна и продължила до самата му смърт. Пущинакът, който той избрал за свое вечно убежище, се намирал на 10 км от града. Когато за пръв път вървях из безрадостния пейзаж, се запитах, защо пък точно тук? Единственият начин да се стигне до гробницата е през една долина, осеяна с обли камъни, естествени препятствия за всякакво превозване на работници и провизии. Когато стигнах там обаче, разбрах защо именно това място е привлякло Ехнатон. То създава чувство за отдалеченост, подобно на онова, което човек изпитва в долината на царете в Тива. Над нивото на долината се издигат същите варовикови скали. Планът на гробницата е като на гробниците в Таванската долина, където Ехнатон бил положил баща си Аменхотеп III Римско да почива в мир. Вероятно Ехнатон, все още страдайки от пренебрегването му в детството, най-накрая е потърсил бащината ласка. Царската гробница започва с спускащ се надолу коридор, дълъг 8 метра и половина, изсечен в самата долина. В дъното вдясно един хоризонтален коридор води до недовършен 6-стаен апартамент. Напред коридорът продължава да се спуска още 8,5 метра, като стига до втори неколко стаен апартамент, също от дясната страна. В една от тези стаи откриваме следи от Тутанкамон. После коридорът свършва с погребална камера, в която се намира саркофагът на Ехнатон. Реконструкцията на фрагментите, открити при разкопките, показва, че Ехнатон е пренебрегнал традицията дори в оформлението на саркофага си. Той предпочел проста гранитна правоъгълна кутия, докато повечето от предците му са били погребвани в каменни саркофази в формата на картуш, отличителен белег на царското потекло. Във всеки ъгъл по традиция били гравирани фигури на богини, чието протегнати ръце закрилят царя. На саркофага на Ехнатон изобщо няма богини, а вместо тях присъстват 4 изображения на любимата му Нефертити. 2. Докато подготвяли тялото на фараона за погребението не разполагаме с никакви свидетелства как и дали въобще телата трябвало да се мумифицират при новата религия, предстоял за разрешаване един дори по-неотложен проблем. Държавата не можела да чака 70 дни без вожд, трябвало да коронясат нов фараон. Има ли 4 възможности? Доколкото можем да определим от счупените блокове от Амарна, семейството на Ехнатон вече било сериозно намаляло. Нефертити умряла няколко години преди него. Друг член на царското семейство, Семенкаре, също бил потънал в царството на сенките. Възможно е да е бил брат на Тутанкамон, макар че никъде не е споменаван като дете на царя, нито пък е изобразяван заедно с другите царски деца. Знае се само, че за кратко време е бил съвладетел на Ехнатон към края на неговото управление. Семенкаре обаче починал, преди да изтекат и 2 години от коронясването му, оставяйки Ехнатон съвсем сам до смъртта му.
От шестте дъщери на Ехнатон и Нефертити Анхесенпатон е единствената, за която чуваме след смъртта на баща й. Може само тя да е останала жива, но за това нямаме солидни доказателства. Освен че в древността смъртността при новородените достигала близо 15%, като цяло била висока и смъртността при децата. Вероятно е Анхесенпатон да е била единственият оцелял член на семейството с чиста царска кръв. Още едно дете, в чието вени течала известно количество царска кръв, било момчето на името Танкатон, което по-късно щяло да замени последната част от името си Самон. Уверен съм, че е бил син на Ехнатон. Голяма част от египтолозите смятат така, но има и много, които не са съгласни с това твърдение. Време е да разберем кой всъщност е бил той. Когато Питри започнал разкопките на двореца в Амарна, едно от първите неща, които разровил, били сметищните могили, където са изхвърляли повредени или непотребни царски вещи. Сметището било извор на безкрайна информация за живота в двореца. Върху царските предмети, буркани, съдове, лампи, козметични бурканчета, често били изписвани имената на техните собственици. Питри знаел колко ценно може да се окаже внимателното претърсване на подобни буклуци, затова взел няколко копачи специално за тази работа. Били намерени стотици предмети, надписани с имената на членове на царското семейство, включително някои с името на Тутанхатон. За Питри било ясно, че този мистериозен Тутанхатон, който по негово време е бил напълно неизвестна фигура за египтолозите, по някакъв начин е бил свързан с религиозната революция в Амарна. За щастие по времето на Тутанкамон в царския дворец било модно да се носят керамични пръстени, надписани с името на някой от членовете на царската фамилия. Тези ярко-сини пръстени, които вероятно са били един вид отличие за политическа привързаност, били крехки и се чупели лесно. В царските отпадъци Питри намерил десетки пръстени с имената на Ехнатон, неговата царица Нефертити, шестте принцеси и Тутанхатон. Станало ясно, че последният бил член на царското домакинство, но кои са били родителите му и защо никога не бил изобразяван заедно с принцесите? Един въпрос може да даде отговор на друг, затова нека да започнем с бащата на Тутанкамон. Ако храмовете и дворците на Амарна се бяха запазили до днес, сцените по стените им вероятно щяха да ни разкажат липсващите подробности за родителите на Тутанкамон. Щяхме да разполагаме с хиляди блокове, от които са били съставени големите храмове, и по всичките щеше да има надписи. Разбира се, че не е възможно абсолютно всички блокове да са били разбити и да са се превърнали в прах. Къде са тогава? Питри вероятно много се е чудил. Години след като напуснала Амарна, една немска експедиция, която работела от другата страна на реката срещу призрачния град Амарна, открила, че блоковете са били транспортирани по Нил за повторна употреба в други храмове в един по-късно възникнал град, наречен Хермопол. Те са първата истинска следа за родителите на Тутанкамон. Когато германската експедиция превела надписите от блоковете в Хермопол, попаднала на следния надпис: царски син, от неговото тяло, неговият обичен Тутанхатон. Върху други предмети името му е изписано в картуш, което показва, че този Тутанхатон Амон всъщност е бил цар. По блоковете от Хермопол се установило със сигурност, че този цар е бил син на цар, обаче на кой цар? Откакто е открит блокът от Хермопол, египтолозите непрекъснато водят спорове за родителите на Тутанкамон. Някои вярват, че е бил син на Аменхотеп III Римско и неговата царица Тейе. Никога не съм смятал, че тази теория заслужава доверие, защото една проста аритметика я обезсмисля. От други източници, за които ще говоря по-късно, със сигурност ни е известна годината, в която Тутанкамон е умрял, а от внимателното изследване на мумията му се знае, че в момента на смъртта си е бил 19 годишен. Ако се върнем назад във времето, ще видим, че е бил роден по средата на 17 годишното управление на Ехнатон. Царицата й е се омъжила за Аменхотеп в началото на неговото 38 годишно царуване. Дори тогава да е била 15 годишна, по време на раждането на Тутанкамон е била над 50, почти със сигурност след детеродна възраст.
Освен това Аменхотепите и никъде не споменават свой син на името Танкамон. Писмените свидетелства сочат, че те са имали 6 деца, 4 момичета и 2 момчета. Знаем имената на всички. И най-накрая името Тутанхатон е от Амарна, защото е свързано с Атон, а не с Амон или някой от другите традиционни богове, на които Аменхотеп III римско кръщавал своите деца. Най-вероятният баща на Тутанкамон е самият Ехнатон. Проблемът обаче е, че Тутанкамон никъде не е изобразяван с останалите от семейството. Стените на гробницата в Амарна показват всякакви сцени с Ехнатон, Нефертити и дъщерите им, но никъде няма син. Ако Тутанкамон наистина е син на Ехнатон, защо не е изобразяван с неговото семейство? Има два възможни отговора. Първият е, че по паметниците от 18-то римско династия обикновено се откриват изображения на принцесите и рядко на принцовете. Вероятно фараоните са се плашали, че по този начин на синовете им може да се отворят възможности за трона, преди бащата да е решил да освободи престола. Каквито и да са били причините, това, че синовете не са изобразявани в семейните сцени, съвсем не означава, че те не са съществували. Втора, по-основателна причина възникна през 60-те години, когато стана ясно, че съдове за козметика, собственост на Британския и на Нью-Йоркския музей на изкуствата, съдържат надписи с името на неизвестна до тогава царица на Амарна, Кия. Метрополитен е закупил своя съд през 1920 година от Хауърд Картер, по това време той още не бил открил гробницата на Тутанкамон и продавал свои антики, за да свързва двата края. Надписът, гравиран върху белия камък и запълнен с синя боя, посочва титлата на Кия, съпруга и голяма любима на царя на Горен и Долен Египет, който живее в истина Ехнатон, красивото дете на живия Атон, който ще живее завинаги и вечно, Кия. Три почти същия надпис има върху една ваза, която се съхранява в Британския музей. Четири, когато египтолозите разбрали, че Ехнатон е имал и втора жена, започнали да търсят още следи от нея. Скоро били открити блокове от разрушените храмове в Амарна, на които било изписано името на Кия фигура 2. Въпреки че не била наричана великата съпруга на царя, каквато е била Нефертити, Кия била негова втора съпруга и все пак важна личност в двора. Върху блокове се виждат сцени, на които Кия в присъствието на Ехнатон предлага дарове на слънчевия диск. На други тя боготвори Атон в специално построен за нея храм. Обаче Кия никога не присъства в сцени с великата жена на царя, Нефертити. Двете може и да са делели един съпруг, но определено не са били еднакви по ранг. 5. Много от блоковете, на които са открити сцени с Кия, са намерени в района на дворцовия комплекс Маруатон, намиращ се в южната част на Амарна. Там някога се е издигал храмът на Кия, наречен Слънчева сянка. Този храм в действителност е представлявал обширен парк, ограден с каменни павилиони, по-скоро нещо като градина за медитация, отколкото официално място за богослужение. 6. Слънчевата сянка на Кия била красиво място с голям басейн в средата, с паважи, декорирани с природни сцени, блата, водни птици, растения и дървета, изобщо всичко, което е сътворено от Атон. Самият павилион, инкрустиран с цветни керамики и камъни, изобразява как Кия поднася ежедневните дарове на Бога. Името на Кия спира да се появява върху паметници някъде в 9-та година от управлението на Ехнатон, точно около времето, когато се е родил Тутанкамон. Това ни позволява да предположим, че е възможно да е починала при раждането на бъдещия египетски цар. Скоро след нейната смърт името е било заличено от храма Слънчева сянка, като е заменено с името на най-голямата принцеса на Амарна. Ако Кия наистина е майката на Тутанкамон, това може да обясни защо младият принц не се появява в официалните сцени с царското семейство. Децата на царя от вторите съпруги имали по-нисък статут от децата от великата съпруга. Тутанкамон не е трябвало да бъде изобразяван с по-високо поставените си полусестри. Всичко това е било само абстрактна теория, докато в гробницата на Ехнатон в Амарна не се открива потвърждение на факта, че Ехнатон е бащата на Тутанкамон. От ерата на пирамидите на сам гробниците на царете рядко бивали завършени, когато идвало времето за погребението им.
Според мен вероятно се е смятало за лош късмет, ако царят завърши гробницата си, преди да умре, а общо взето, интервалът от време между смъртта и погребението съвсем не е бил достатъчен за довършването й. Така че гробницата на Ехнатон не била напълно завършена, но стенните декорации били готови в няколко от стаите. Сцените не приличали на нищо, което до тогава е било изобразявано в гробница на фараон. Въобще липсвали традиционните сцени с богове, които приветстват фараона в отвъдния свят. Вместо тях се появяват сцени от интимния живот на фараона. Египтолозите от дълго време знаят, че вълнуващата сцена на едната стена на гробницата изобразява Ехнатон и Нефертити, оплакващи смъртта на втората си дъщеря Макетатон. 7. Загадката била в това, че всъщност в гробницата имало две такива сцени, поразително подобни, едната в стая Алфа, а другата в стая Гама. И двете показват положена на легло мъртва жена, Ехнатон и Нефертити, облечени в траурни одежди и бавачка с бебе на ръце. Повечето експерти предполагат, че и двете сцени свидетелстват за смъртта на Макетатон при раждане. Професор Джефри Мартин от Университетския колеж в Лондон, в процеса на внимателно описване на всичко, което се е запазило по стените на гробницата, в крайна сметка открил потвърждение, че Ехнатон е бащата на Тутанкамон. Мартин забелязал, че въпреки че двете сцени на оплакване много си приличат, само в едната в стая Гама умиращата жена е идентифицирана като Макетатон. Сцената в стая Алфа не разкрива самоличността на майката, нито на нейното бебе. Определено може да са две различни жени, едната от които е починала при раждане. В сцената с неназованата майка в стая Алфа Ехнатон и Нефертити са надвесени над майката, която току-що е починала, а зад тях има жена дойка, която държи новороденото бебе. Най-същественото е, че дойката и бебето са закрити от веяч с ветрило, знак, че бебето е на царя. Мартин основателно допуска, че сцената в стая Алфа изобразява раждането на Тутанкамон и че майката вероятно е Кия, втората съпруга на Ехнатон. 8. Като съберем 2 и 2, случаят започва да изглежда така. Някой е родил дете от царя от тук и царският веяч с ветрило. Кия, втората съпруга, е била обсипвана с специални почести, например, имала свой собствен параклис, следователно трябва да е направила нещо, за да се издигне над нивото на жена от харема. Става така, че този специален статут не е продължил дълго време, умряла е при раждането и нейният параклис е бил посветен на друг човек. Раждането на още една дъщеря не би развълнувало фараона, който вече имал 6 дъщери. Затова пък раждането на син би заслужавало една картина в гробницата на фараона, особено ако въобще не е имал син от първата си съпруга. Така че най-вероятно Кия е родила син на царя. Знаем, че Тутанкамон е бил син на някой цар от блоковете в Хермопол, но вероятно не на Аменхотеп III Римско и неговата вече възрастна по това време съпруга. Заключението е доста измъчено, но според мен е вярно. Това би обяснило и защо Тутанкамон никога не е изобразяван заедно с другите принцеси. Бил е роден от по-ниско стояща, макар и почитана жена на фараона. Това, че Тутанкамон не е изобразяван на официалните семейни портрети, не означава, че той е бил пренебрегван или игнориран. При положение, че няма друг син, Тутанкамон е стоял една крачка зад безспорния наследник Семенкаре. Можем да предположим, че Тутанкамон се е радвал на всички облаги и внимание, полагащи се на член на царското домакинство и на човек, който един ден може да стане фараон. Сега сме в състояние да възстановим какъв по всяка вероятност е бил животът на младия Тутанхатон в Амарна. Роден по средата на най-голямата религиозна революция, която Египет някога е виждал, Тутанхатон е започнал живота си в едно кипящо и енергично семейство, по това време в разцвета си, изпълнено с оптимизъм и вълнение от новото движение, но отдалечено от останалата част на Египет и традиционните му богове. Като малко дете той сигурно не е разбирал проповядваните от баща му идеи, но със сигурност е усещал, че неговият баща, царят, е важен водач. Тутанхатон е израснал в царската забавачница заедно с 6-те принцеси, неговите полусестри, които с изключение на една били по-големи от него.
Безспорният наследник Семенкар е вероятно е негов брат или полубрат, с 10 или повече години по-голям от него, който вече може и да е бил поел своя път. Тутанхатон започнал да се учи да чете и пише около 4 годишен. Да се научи човек да чете иероглифи е по-трудно, отколкото можем да си представим. Това не е просто вид картинно писмо. Когато видиш иероглиф с бухал или човешко стъпало, посланието не говори за птици или кръка. Бухалът представлява звука М, а стъпалото е звукът Б. Много иероглифи са фонетични, точно като в нашата азбука. Тутанкамон научил 25-те букви на египетската азбука и после започнал да изучава стотиците други иероглифи, които са идеографични, символи, изобразяващи дума или идея. Много часове трябвало да се отделят на правилното изписване на иероглифите с четка от тръстика, крайчецът на която ученикът дъвчил, докато се нацепи на ивици и стане мек като четка за рисуване. Плочите за писане представлявали правоъгълно дървено или каменно блокче, на което имало дупки за буците черно и червено мастило и продълговата вдлъбнатина за поставяне на тръстиковите четки. Плочата на Тутанкамон, която е намерена по-късно в гробницата му, е била изделана от слонова кост и на нея е изписано името му. Когато пишел, той потапял четката в малка купа с вода, докосвал я до твърдото мастило и рисувал иероглифите. Първоначално се упражнявал върху счупени парчета от глинени съдове, а после върху папируси. Иероглифът за писане изобразява точно пособията, с които се е учил и Тутанхатон. Плочата, малката купа и четката. Тутанхатон се упражнявал, като преписвал текстове с мъдрости на предишните поколения. По традиция най-предпочитани били максимите, които едновременно развиват ума и уменията за писане. Нека името ти да напредва, а устата ти да стои заключена. Разказвай събития, които си видял, а не такива, за които си чул. Подозирам, че когато Тутанхатон е по-отраснал, са му давали да преписва молитви към Атон. Животът на Тутанхатон не бил само учение. Със сигурност е ходил да плува по брега на Нил с сестрите си и децата на дворцовите обитатели, придружен от царски пазачи и бавачки, които да го пазят от крокодилите. В една любовна поема от времето на Тутанхатон се казва: «Моята любов е на единия бряг на реката, аз съм на другия, а на пясъка помежду ни има крокодил». Тутанхатон се научил да ловува патици с малък лък, специално направен за късите му момчешки ръце. Вероятно много се е забавлявал, докато криейки се в тръстиките, е чакал мишената си, често подпомаган от някоя от сестрите си. Обичал този спорт до края на живота си. Младият принц имал малко грижи. По-големият му брат щял да става цар, така че Тутанхатон нямал отговорности, нито пък се налагало да бъде обучаван в държавни дела и религиозни функции. Някъде на около 8 годишна възраст Тутанхатон се е научил да управлява каляска. Придружавал го е опитен ездач, за да удържа палавите коне, докато Тутанхатон заякне достатъчно и бъде в състояние сам да държи юздите. Учителят е настоявал младият принц да се упражнява с седмици, за да овладее изкуството да управлява каляската по неравен и пясъчен терен. Целта била да бъде подготвен един ден да води битки, нали баща му и без това не се интересувал от военните въпроси. Имало е някои неща, от които Тутанхатон е бил лишен. Баща му бил дал клетва никога да не напуска града, така че е малко вероятно да са позволявали на Тутанхатон да пътува до делтата, на 400 км северно от Амарна, където ловът на патици и птици между папирусовите гъстелаци бил най-хубав. Тези хръстелаци били толкова гъсти, че двама души на 3 метра разстояние не можели да се видят. Там птицеловците хващали по 20 птици наведнъж в гнездата им. Сигурно Тутанхатон е чувал разговори в двореца за такъв фантастичен лов, но не е можел да участва. Сигурно е чувал и разкази за Тива, големия град с многото храмове, дори по-големи от тези в Амарна, където е управлявал дядо му и където е израснал баща му. Но и там не е можел да ходи. Там живеели жреците на Амун, а баща му напоследък бил разпратил из страната слуги да заличават името на Амун от всички храмове. Когато станал на 8-9 години, Тутанхатон вероятно е започнал да усеща проблемите в царския двор. Чуждестранната служба получавала писма от далечни земи, изписани върху малки глинени плочи, твърди като скала.
Плочите били изпълнени с ситно клиновидно писмо, съвсем различно от иероглифите, които той бил изучавал. Това била акадската писменост, международният език по онова време. Писмата били изпращани от различни царе и царици, от Библос Ливан, Угарит Сирия, Асирия, Ирак и Хати Турция. Други били от васали, молещи фараона за услуги. В много от писмата те изразявали очудването си защо фараонът не отговаря на молбите им. Например, принцът на Библос на име Рипадди, васал на Ехнатон, написал не по-малко от 64 писма, изпълнени с отчаяни молби. Рипаддин е известен от по-ранни писма, адресирани до бащата на Ехнатон през по-добрите стари времена. Те разкриват човек с добър търговски усет, който е в състояние да води държавните дела с гордост и достоинство. По време на управлението на Ехнатон положението на Рипадди в Библос отслабнало и верният принц многократно пишел, като разказвал за трудното си положение и молил фараона да изпрати свои войски. Рипадди бил подло изоставен при нападенията на амурутите под предводителството на сирийския цар Азиро. Бащата на Тутанхатон, идеалистът и религиозният визионер, нямал никакъв интерес да движи сложните работи, свързани с управлението на една голяма страна. И така Тутанхатон изкарал привилегировано детство, имайки на разположение всичко, което едно момче може да поиска. Освен дето бил прикован в границите на един единствен град. Докато по-големият му брат Семенкар е седял на трона заедно с баща си, животът на Тутанхатон бил свободен от грижи, вероятно леко помрачаван от смътното усещане, че в Египет не всичко е наред. Един ден обаче Семенкар е умрял. Животът на Тутанхатон приел драматичен обрат, един ден той със сигурност щял да стане цар. След 2 години баща му, фараонът, също умрял. Тази смърт оставила делата на Египет в безпорядък. Страната била в смут, какво да се направи, откъде да започнат да събират парчетата, кой трябва да поеме управлението. Анхесенпатон и нейният полубрат Тутанхатон били единствените останали от царското семейство, но те били още деца. И все пак, въпросът кой трябва да наследи трона на Ехнатон, бил решен почти по подразбиране. 10-годишният Тутанхатон просто бил единственият от мъжки пол с царска кръв в жилите си, а Анхесенпатон била единствената царска дъщеря. Самият Тутанхатон можел да стане цар, но полуцарската му кръв трябвало да бъде допълнена от 100%-овата царска кръв, течаща във вените на неговата полусестра. Анхесенпатон и Тутанхатон се оженили и 10-годишната слаба фигурка на Тутанхатон седнала в прекалено големия трон на фараона на Египет. Смъртта на Ехнатон създала вакуум във властта и при положение, че залогът бил съдбата на Египет, в двора в Амарна трябва да е настанала ожесточена борба за печелене на позиции. 2-10-годишни деца не можели да поемат управлението на страната, независимо от титлите си. Всеки от вътрешното обкръжение сигурно е имал основателно и различно мнение за това какво трябва да се направи от тук нататък, когато ексцентричният им водач вече го няма. Сигурно поне няколко мъже са вярвали, че именно те са подходящите хора, които ще изведат страната през настаналото несигурно време. Онези, които имали какво да изгубят, сигурно са обезумели, щом осъзнали, че изведнъж столът започва да се клати под краката им. Мерира, първожрецът на Атон, дължал своята височайша длъжност, голямо богатство и висок социален статут на мечтателя, когато последвал в Амарна. Проучването на неговата гробница, една от най-големите в некропола, ни очертава картината. Мерира е имал престижната титла ветрилоносец от дясната страна на царя, но също така е вписан като върховен жрец на Атон, царски съветник, принц по наследство и човек, знаен за царя. Стените на неговата гробница изобразяват как Ехнатон ръкополага Мерира като върховен жрец на Атон и щедро му дарява яки и огърлици ок злато. Мерира е бил ключова фигура в новата религия и приближен на Ехнатон. 9 почти сигурно е, че е бил жив, когато Ехнатон е починал на 17-та година от управлението си. 10 така че той с готовност е щял да се постави на разположение на юношата цар, за да взема решение вместо него и да го кара да поддържа новата религия. Друг благородник, Панхези, сигурно е подкрепял тези съвети.
Той е бил втори жрец на господаря на двете земи, управител на зернохранилищата на Атон, управител на воловете на Атон, северен съветник на царя и приближен на царя. 11. Въпреки че е бил втори след Мерира в религиозните въпроси, Панхези управлявал и контролирал богатствата, предоставени на храмовете на Атон. В гробницата си той също е изобразен с златни огърлици, а слугите носят на подноси яките, гривните и другите украшения, подарени му от царя. 12. Друг също толкова приближен на царя придворен, който бил служил още на дядото на Тутанхатон, Аменхотеп III Римско, Билейе. Вероятно той е бил най-възрастният представител на предишния режим, който последвал ексцентричния Ехнатон в търсенето му на просветление, и изглежда е заемал най-висока длъжност сред останалите придворни служители. Декларациите на Ие, както и някои негови действия го показват като защитник на царското семейство, други действия обаче намекват за пресметливост и амбициозност, както сами ще видим по-нататък. На този етап в нашето разследване единственото, което можем да кажем със сигурност, е, че Ие е бил сред малцината заобикалящи новия фараон, който е бил очевидец на режим на управление, различен от този на Ехнатон. Ие е бил най-високо поставеният служител в държавното управление. Неговата гробница, най-голямата и най-изящната сред всички гробници на благородници, разкрива титлите му. Една от тях е носещ ветрилото от дясната страна на царя. По време на аудиенциите в голямата колонна зала, където бивал допускан всеки, който иска да каже нещо на фараона, той носил голямо ветрило от пера. Първоначалният замисъл бил ветрилото просто да навява хлад на царя, но постепенно това се превърнало в символ на властта. Наред с това Ие, благословеният от своя господар, заемал още редица високи длъжности, например, пазител на всички коне на негово величество, чрез която пък станал главнокомандващ конницата и главен управител на царския добитък. Също така е царски писар и най-важното – божествен баща. Последната титла е давана само на най-приближените на фараона живия бог и може дори да означава учител на царя, който замества бащата. Съпругата на Ие, Тей, също е заемала висока длъжност в двора в Амарна, носела титлите Велика Дойка, Дойка на Великата царица Нефертити. Те са двойката с най-силни политически връзки в Амарна. Тей е имала достъп до царицата, Т.Е. Е знаела всички интимни подробности от дворцовия живот, фараонът пък се вслушвал в думите на нейния съпруг Ие. Двамата били очите и ушите на двореца. Техният престиж в царския двор се потвърждава от надписите по стените на гробницата на Ие, където Ехнатон е показан как дарява златния кин на Ие и Тей в знак на благодарност за вярната им служба. Това прави Тей единствената жена, влязла в редиците на хората на златото и е знак за нейната лична власт. Един надпис в гробницата на Ие съдържа следната хвалба. Аз бях почитан от господаря всеки ден, държан на висока почет от година на година заради нарастващото уважение към моето величие и мъдрост. Той множеше даровете си към мен, както моите услуги към него се увеличаваха като броя на пясъчните прашинки. Аз бях първият от служителите начело на народа. Името ми бе влезнало в двореца поради моята полезност за царя, поради това, че чувах неговото учение. 13. Това не звучи като изказване на всеотдаен пазител на семейството, а като себевъзвеличаване на човек, който истински се е наслаждавал на всички отличителни знаци на властта, придобити благодарение на собствените му изключителни качества. На стените на гробницата си Ие на два пъти е изобразил себе си и съпругата си как получават почести и злато от фараона. В едната сцена пазачите пред къщата, стреснати от радостните викове в дома на Ие, изпращат вътре двама мълчугани. За кого е тази врява, момче? Пита единият пазач. Момчето отговаря, всичко се прави за Ие, бащата на Бога, и за Тей. Вторият пазач подканя друго момче. Хайде, върви и виж защо така са се развикали. Искам да зная кой е, хайде, тичай и се върни. Добре, чакай ме тук. После любопитните стават трима. На какво се радват така? Стани и ще видиш, фараонът е направил хубав дар на бащата на Бога Ие и на Тей. Царят ги е обсипал с злато и най-различни богатства. Фигура 4. Това е необичайно раздвижена,
почти комична надгробна сцена. Изглежда обаче, че работата по гробницата на Елиер била спряна дълго преди Ехнатон да почине, което изглежда странно, дори зловещо. Има няколко начина, по които може да се установи, че работата по гробницата е била спряна. Първо, някои надписи съдържат годината, в която са издълбани, например, година 12 от Ехнатон. Друга нишка е начинът, по който е изписано името на Атон. Преди година 9 неговото име е било Рехоракте, който ликува на хоризонта с името си Шуедно, който е Атон. След година 9 от управлението на Ехнатон името на Атон е било променено на Ре, бащата, който се върна като Атон. Още едно указание е броят на изобразените в гробницата дъщери на Ехнатон. Четвъртата принцеса се появява някъде около година 9, петата – около година 11-та. На. По стените на гробницата на Елие се среща само ранната форма на изписване на името на Атон и са изобразени само три от принцесите. Изглежда, че работата по неговата гробница е спряла около година 8 от 17 годишното управление на Ехнатон. Защо? Отговорът може да бъде, че към 8-та година от новия ред Елие, от привилегированата си позиция на вътрешен човек, е видял, че в Амарна нещата не вървят надобре. Може да е осъзнал, че камелот е прокълнат. Това е само предположение. Изглежда ясно като бял ден обаче, че Елие не е имал намерение да остане в Амарна толкова дълго, че да бъде погребан там. Въпросът е какви са били плановете на Елие за собственото му бъдеще. Някой е трябвало да управлява страната вместо Тутанкамон, поне докато момчето достигне зрелостта си. Мерира, Панхези и Елие са тримата държавни служители, които са можели да налагат волята си на младия цар. Вероятно и тримата са го съветвали, но със сигурност е имало съдбовно важни въпроси, които са разединявали този триумвират. Кой е имал последната дума? Кой е бил истинската сила зад трона? Мерира, върховният жрец на Атон, е щял да изгуби най-много, ако младият цар се откаже от Атон. Богатството и длъжността на Панхези също са били свързани с имотите на Атон, той също би съветвал Тутанкамон да поддържа бащината си религия. И двамата сигурно са настоявали, ако не в името на страната, то за собствена изгода, Амарна да остане религиозната и гражданска столица. Но от тримата възможни регенти Елие притежавал най-висок сан, той е единственият с титла Божествен баща. А Елие никога не е бил приобщен нито към новата религия, нито към столицата. Веднага си проличало кой е действителният управник на Египет. Взето било решение за връщане в Тива и за възстановяване на старата религия. Преходът към новия режим на управление бил осъществен само от Елие. Мерира и Панхези изчезват от историята, можем само да гадаем какво им се е случило. Въпреки че не съществува изричен надпис, който да казва, че Елие е станал везир на Египет, повечето египтолози са съгласни, че той е влязал именно в тази роля. 14. Сега, когато държал контрола в свои ръце, Елие бил изправен пред две мощни средоточия на интереси, войската и жречеството, които вече недоволствали на висок глас от състоянието на страната. Силата на Елие била в двамата твърде млади царски наследника. Първата му стъпка била да обяви възстановяването на стария режим чрез коронясването на новия фараон в Тива, традиционната религиозна столица на Египет. При първа възможност щял да накара Тутанхатон и Анхесенпатон да променят имената си на Тутанкамон и Анхесенамон, за да покажат привързаността си към стария бог Амон. Тези две действия щели да им спечелят подкрепата на жреците. Войската трябвало да почака, докато разбере какво ще бъде бъдещето й, но поне можела да се утешава с факта, че новият фараон е сложил край на изолацията в Амарна. Плаването до Тива за коронясването, вероятно първото пътуване на Тутанкамон и Анхесенамон извън Амарна, е отвлякло мислите им от смъртта на баща им и суматохата в Амарна. Докато ладията им плавала по Нил, те виждали земеделци, които стоели на дълги редици по брега на реката с надеждата да зърнат новия си цар и царица. Когато стигнали в Тива, двете деца, отгледани в изолиран град с един единствен бог, са били изумени от кипящия от живот столичен център, с неговите безброй храмове и плеядата от богове. Те били едни сирачета, откъснати от дома си, пред прага на отричането си от своята религия.
Трябва да е било доста ужасяващо за тях. Ея и съпругата му те сигурно са разпознали забележителните места в града, но все пак били изминали 12 години, откакто били напуснали Тива. Нямало го старият блясък на града, от който били изчезнали белезите на просперитет. Бил се превърнал в по-мрачно и по-опасно място. Тук децата вероятно са се сблъскали с подозрителни, дори враждебни погледи, една доста плашеща промяна в сравнение с лицата на простите земеделци, по които е било изписано истинско обожание. Хванати за ръце, притиснати един до друг, Тутанкамон и неговата булка са се питали какво ли ги чака от тук нататък в този страховит огромен свят. От портрети и надписи знаем, че между тях е възникнала истинска любов, вероятно подхранвана от подобни трудни мигове в зората на живота им. Фигура 6. Двамата били настанени в някога великолепния дворец на дядо им Аменхотеп III Римско. В продължение на близо две десетилетия той не бил обитаван от никой цар, така че работници и художници трябва да са работили като луди, за да го подготвят за пристигането на царските особи. Построен от тухли от нилска кал, покрити с мазилка, красиво изрисуван с изящни мотиви, дворецът се разпростирал на голяма площ с градини, езера и просторни помещения за царицата на фараона, неговите съпруги, наложници и деца. Бащата на Тутанкамон бил израснал тук като Аменхотеп IV Римско. Останките от миналото са разказали на двете деца чудни истории за баба им, царицата Ие, за нейното приказно езеро за разходка и за дядо им Аменхотеп III Римско, който строил както никой преди него. Разказали са им за контрибуциите, плащани от чужди земи, за екзотични животни като щрауси и жирафи, каквито децата никога не били виждали. В сравнение с този кипящ от дейност дворец в центъра на един по-голям свят Амарна била като усамотена кула от слонова кост. Тутанкамон и Анхесенамон е трябвало да възприемат много неща за кратко време, за да могат да оцелеят. После дошло коронясването. Тутанкамон стоял пред портата на храма в Карнак, най-голямата сграда, която бил виждал. Погледът му бил зареян във вътрешния двор, който бил препълнен с жреци, служещи на отречения от баща му бог. Скупчилото се тиванско множество отвън за първи път виждало новия си цар, на когото се молело да върне на Египет доброто старо време. Съгласно ритуала Тутанкамон бил пречистен с вода от 4 златни вази. Сега вече можел да влезе в дома на боговете. Процесията се движила бавно по край обелиските на Тутанкамоновите предци Тутмос I Римско и Хатшепсут, по край светилището, издигнато от Тутмос III Римско, и спирала на определени места, където се извършвали ритуали и се казвали молитви. Дадени му били короните на царската власт, първо високата бяла корона, представляваща Горен Египет, после червената корона на Долен Египет, които били поставени последователно на главата му. Той станал господарят на двете земи, царят на Горен и Долен Египет. После му била предоставена синята корона Кепереш, наричана корона на славата, понякога корона на войната, и той станал главнокомандващ на армията. Фигура 5. Вярвало се, че короните на Египет притежават магически свойства и правят непобедим всеки, който ги носи. Възможно е да е съществувала само по една от всеки вид и те да са се предавали от фараон на фараон в деня на коронацията. До сега при разкопки не е открита нито една корона, това били единствените царски предмети, които царете на Египет не са можели да вземат със себе си в гроба. Докато процесията се движила по улиците и проходите между храмовете, Тутанкамон се приближавал към своя детски, покрит с злато трон. Там му били връчени царските символи на властта, овчарската гега и млатилото за вършене. Фараонът бил едновременно овчар на своето стадо и негов най-властен господар. В гробницата на Тутанкамон са открити два комплекта гега и млатило, едните с размери като за дете, използвани при коронацията му, а другите като за възрастен фараон. Малкият набор носи името на Атон, последната останка от миналото. Когато Тутанкамон за първи път седнал на престола, първожрецът на Амон изрекал новото велико име на Тутанкамон, състоящо се от 5 части. Занапред то щяло да съставлява титлата му и да напомня за неговия небесен произход. 1. Името на Хор, чрез което царят се свързва с бога Сокол Хор, Хор, силен бик, чиито образи са родени. 2.
Двете женски имена, свързващи фараона с богинята Кобра и Смут, богинята с глава на Лешуят, чието закони са добри, която успокоява всички богове. 3. Името на златния Хор, повторно свързване с Хор, който довежда божествения ред, който радва боговете. 4. Преноменът, името на слънчевата природа на царя, първото от двете имена, които се изписват в картуш, овалната форма, обозначаваща царската власт. То се предшества от иероглифите за пчела и острица, символите на горен и долен Египет, господар на проявленията на Ренепхеперуре. 5. Номенът, името на човешкото тяло на царя, второто от имената, изписвани в картуш, което се предшества от иероглифите за син на Ре и подчертава произхода на царя от бога на слънцето Ре, Тутанхатон, живият образ на Атон. По това време името му все още не било променено. След като му дали петте царски имена, Тутанкамон II вече официално станал цар на Египет. Процесията се върнала по същия път през храма до входния пилон, церемонията била приключила. По пътя си към двореца, където предстояли угощения и забавления, новият цар минавал край тълпите по улиците, радостни и пируващи благодарение и безплатно раздадената бира и хляб. Имало танцори, в чието дълги коси били вплетени тежести, полюшващи се по време на танца, музиканти и певци, всички се радвали за новия цар. Тутанкамон и Анхесенамон са били смаяни от ритуала на коронясването. По стените на храма те гледали изображенията на непознати богове с човешки тела и животински глави, лъвици, соколи и овни. Защо ли фараоните им даряват тамян и бира? Техният баща никога не би направил подобно нещо. Колкото и да била огромна тива, те си спомняли с носталгия за познатите им и по-спокойни предградия на Амарна. Тива била твърде голяма и твърде трудна за разбиране. След кратко време малкият цар и неговата царица наистина се завърнали в Амарна, но останали там само около една година. Със смъртта на баща им градът бил загубил душата си. Било взето решение да не се правят опити за сближаването на двата противоположни религиозни лагера, за да бъде Египет единен, единият от тях трябвало да бъде изоставен. До това време децата вече били скърбили достатъчно дълго, били научили, че Амарна не е целият свят. Царската двойка променила имената си така, че да отразяват завръщането им към Амун, богът на Тива, и станали Тутанкамон и Анхесенамон. В рамките на две години царският двор и държавната администрация били преместени в Тива. Старата религия и традициите от миналото били възстановени напълно. Без подкрепа, нито с причина да съществува, свещеният град на Ехнатон буквално бил изоставен и неговият бог потънал в забрава. Но малцина се завърнали в Тива. Жреците на Атон трябвало да останат в Амарна, освен ако не приемат другата религия. Бившите придворни на Ехнатон щели да се сблъскват с враждебност във всеки друг град заради това, че са участвали в неговата омразна реформа. Нито едно от техните имена не е намерено в таванските писмени свидетелства. От високопоставените служители на Ехнатон изглежда само Ей е успял някак си да превъзмогне ареста и да поднови кариерата си. Той направлявал политиката на Тутанкамон в правилната посока. Някои сигурно са го гледали с подозрение, но жреците са приели с ентусиазъм възстановяването на храмовете и на култа към Амун. Под водачеството на Ей е Тутанкамон явно действал в правилната посока. Това било много крехко равновесие, но Ей е бил майстор на ходенето по въже. Той спечелил доверието на младия си началник и възхищението на жреците. Ей е сигурно е бил истински горд с отличната си работа. Мечтата Амарна се била вгорчила. Обикновените граждани изоставили Амарна, преселвайки се масово в Тива и оставяйки след себе си само за една нощ призрачния град, по чието улици се разхождали единствено жреци с нежелана от никого религия и придворни без двор. Свидетелство за това, как са се чувствали жителите на Амарна, когато са напуснали града си, е всичко, което са оставили зад гърба си. През 1912 година германската експедиция в Амарна, предвождана от Лудвиг Борнхард, направила страхотно откритие при разчистването на буклуците от къщата ателие на майстора скулптор Тутмос.
Когато влезли в една заключена стая за припаси в къщата на древния ваятел, участниците в разкопките открили изящни бюстове и глави на статуи, които Тутмос не бил успял да завърши, когато започнало преселението. Между тези произведения бил и известният бюст на Нефертити. Фактът, че са били изоставени такива произведения на изкуството, може да означава само, че никой вече не е искал и да си спомня за епохата, за чието създаване е спомогнал. Ехнатон бил заклеймен като еретик. По-малко от 15 години след смъртта му в Амарна били изпратени бригади работници да разрушат храмовете и да вземат каменните блокове от тях, за да ги използват в други строежи. Амарна била срината с земята. Онова, което някога било оазис на красотата в един пустинен пейзаж, се превърнало в изгубен в пустинята град. Краткотрайната среща на Египет с Атон приключила и монотеизмът нямало да се върне в долината на Нил през следващите 1500 години. Египет показал, че няма да приеме никакви промени в религията си, нито в ролята на фараона, не и през следващите 1000 години и не преди да е загубил специалното си доминиращо място в света. Ереста от Амарна била уникално отклонение от традициите в египетската история, безпрецедентно събитие. Семената на социалната революция често покълнват в почвата на бедността и недоволството, това движение обаче било възникнало от благополучието. Повечето революции, които разтърсват политически основи, са изтъкани от насилие, но тази на Ехнатон била мирна. Мечтата му била реализирана за известно време, защото в този случай човекът, който носил визията за бъдещето, бил облечен във възхитителната власт на фараона. Но той умрял твърде бързо и така приключило онова, което е можело да стане повратна точка в историята на света. В днешно време така сме свикнали с монотеизма, че ни е трудно и да си представим точно колко революционна е била тази идея за обитателите на Нилската солина. В продължение на 2000 години египтяните боготворели безброй богове, като значимостта на отделните божества непрекъснато нараствала или намалявала и те еволюирали в различни свои аспекти, но никога не били забранявани. Често чуждоземни богове, които били възприемани като аспекти на египетските, били приветствани в пантеона. Логиката сигурно е била следната: защо да изключваме един, когато точно той може да се окаже силен? Ето защо монотеизмът на Ехнатон е бил възприет пасивно от населението, възпитавано хилядолетия в духа на свободен политеизъм, който е представлявал неразделна част от неговия живот. Богът Атон бил недостъпен и непонятен, той не можел да замени множеството големи и малки богове и всевъзможните духове, общуването с които било ежедневна, насъщна потребност на хората. Слаба страна в учението за Атон било и безразличието към традиционното вярване в задгробния живот и свързаната с него представа за задгробното възмездие. Вярващият в него египтянин се оказал дезориентиран и това било валидно за повечето хора. Ето защо те се озовали в лагера на противниците на Атон. Може би едно сравнение с съвременността може да ни помогне да разберем революцията в Амарна, промените, които се осъществяват в момента в Германия. Двете половини на една нация дълго време са били идеологически разделени. Едната е била предвождана от лидер, чието виждане не се е опирало на реалността и който е можел да поддържа идеала си единствено чрез нетолерантност. В края на краищата той загубил. Интересно е да се наблюдава какво е станало с неговите предишни последователи. Днес почти никой от бившите поданици на Източна Германия не засвидетелства подкрепа на стария режим. Те се втурнаха да помагат за разрушаването на старите статуи и на сградите, които сами са построили. В Древен Египет е имало подобно всеобщо отричане от всичко, което е свързвало хората с движението на Ехнатон. Дори си сменяли имената, за да могат да направят възможно асимилирането си, не мога да си представя, че жител на Амарна с името Атон Емхепатон празнува се завръща в Тива, без да си промени името. Затова има толкова много въпроси без отговор по отношение на това какво е станало с Амарна, както ги има и за вътрешните процеси в комунистическа Германия. Точно както повечето комунисти не желаят да си пазят за спомен партийните книжки, така и жителите на Амарна не са запазили ръчно изработени предмети от времето на революцията.
Бюстът на Нефертити е бил изоставен, защото никой не го е искал. Човекът, който бил причинил всичко това, със сигурност не е почивал в мир в положените му дълбоко ковчези в гробницата в Амарна. Скоро след изоставянето на града всичките гробници били преровени за съкровища и ограбени. Телата на Нефертити, Кия и петте принцеси, които починали в Амарна, така и не са намерени. Вероятно са били разкъсани на малки парчета, както и тялото на Ехнатон. Бележки. 1. Сирил Алдред, Ехнатон и Нефертити. 2. Едън Дотсън, каноните на египетските царе. 3. Уилямса. Хейс, скиптърът на Египет, Т. 2. 40. Римско. У. Фейерман. Още веднъж за Т. Нар. Ковчег на Ехнатон. 5. За това възможно разногласие между двете съпруги се намеква в заглавието на една статия за Кия. Виж Анджела П. Томас, другата жена на Ехнатон в писма от Амарна, Трето Римско. 6. Бари Д. Ж. Кемп, скици на храмовете в Амарна в доклади от Амарна. 7. Юрбен Бурян, паметник на учението за култа към Атон в Египет. 8. Джефри Торндайк Мартин, царската гробница на Амарна. 9. Норман Дюгари Дави, скалната гробница на Амарна. Част, Първо Римско, гробницата на Мерира. 10. Уилям Ф. Линдън с Питри, Телел Амарна. При разкопките си Питри намира парче от глинен съд с надпис «16 годишно добро вино». Големият пророк на Атон Мерира. Така че Мерира е бил жив по това време. 11. Норман Дюгари Дави, скалната гробница на Амарна. Част, Второ Римско, гробниците на Панхези и Мерира. 12. Пак там. 13. Норман Дюгари Дави, скалната гробница на Амарна. Част, Пето Римско, гробницата на Елие. 14. Доналд Редфорд, Ехнатон, царят еретик, Розали и Антони Дейвид, биографичен речник на Древен Египет. 6. Завръщането в Тива. Вземи си жена, докато си още млад, за да ти бъде наистина жена. Тя трябва да ти ражда, докато си млад. Хубаво е да се създават хора. Писарани, ок. 1400 пехре. Хехре, Тутанкамон се бил възкачил на трон, който се клател неприятно в резултат от слабостите на предишното управление. Разбрали за вътрешните проблеми на Египет, неговите съседи проявявали явно незачитане. Нубийските племена обединили силите си в опит да се освободят от египетското господство. Спрели да изпращат корабите с злато и атакували южните предни постове, като грабели и палели наред. На запад страните от Азия, както ги наричали египтяните, си намирали едно след друго извинения да отлагат контрибуциите, за които се били споразумели, като отрязвали необходими за Египет стоки. Оживяването на икономиката зависело от това дали Египет ще възстанови контрола си върху Азия и Нубия, защото те били незаменими източници на богатство. Сигурно приоритетната задача на новата държавна администрация е била да се осигурят средства за възстановяването на храмовете, които силно били пострадали от религиозната реформа. Мотото на управлението на Тутанкамон щяло да бъде реставрация. Първо, трябвало да се направи нещо за войската, която дълго се лутала без посока, служейки предимно като лична охрана на Ехнатон в Амарна. В продължение на години войсковите части не били марширували на север към Сирия, на запад към Либия, нито на юг към Нубия, за да печелят територии и да събират контрибуции. Армията трябвало отново да бъде обучена и съставът и да бъде увеличен. Пехотата трябвало да бъде снабдена с най-добрите оръжия, копия, лъкове и стрели, както и кожени щитове. Конницата от каляски, елитът на египетската войска, трябвало да получи нови коне, каляски, хамути и доспехи. Страничен ефект от това подновяване са стотиците работни места за занаятчии, които щели да оборудват новата армия. Започвал просперитетът. За да започне да строи отново, Египет имал нужда от дървен материал от Ливан, но процъфтяващата по-рано търговия практически била спряла. Първокачествените кедрови трупи заминавали за други, по-убедителни съседни държави. Трябвало да се намерят хитри, умеещи да водят преговори посредници, за да се възстанови тази изгодна търговия. Страхът от възраждането на египетската войска можел безкрайно да подпомогне преговарящите за поставянето на благоприятни условия.
Войската била ключът за решаването на всички проблеми, но превъоръжаването струвало пари. Отново били отворени административните служби в Мемфис. Докато Ехнатон се лутал в собствения си свят в Амарна, голямата бюрокрация на Египет се била разпаднала. Все още се събирали данъци, но в писмените свидетелства намекват за ширеща се корупция из цялата система, тъй като държавните служители на сила взимали зърно от земеделците. Трябвало да се назначат нови министри и служители, за да се смаже бюрократичната машина. В египетската история действат две константни величини – реката и земята. Тези естествени източници на богатство никога не били изневерявали на страната, нямало да изневерят и този път. Земеделците пак ще прибират по няколко реколти, а новите събирачи на данъци ще трябва да бъдат по-честни. На местните управители ще се държи отговорност за действията им, а данъчните структури ще бъдат леко променени. Някогашните вносни стоки и контрибуции отново ще потекат към страната, храмовете и светилищата, затворени от Ехнатон, отново ще бъдат отворени, ще бъдат построени светилища на боговете и ще се възстановят златните им статуи. Занаятчиите пак ще леят и гравират хиляди статуи. Тива отново ще стане религиозната столица на великия бог Амон. Всичко това щяло да отнеме многогодишни усилия и значителни богатства. Изпълнението на тези взаимно свързани задачи не било по силите на 11-годишния фараон. Необходима му била помощта на няколко способни хора. Докато Тутанкамон и Анхесенамон растели, природата щяла да осигури естествените ресурси, а новият кабинет, ръководството, което ще определи насоката на развитие на държавата през следващото десетилетие. Младият цар и царицата се появявали често, за да освещават храмове, да извършват официални ритуали на фестивалите, да поръчват строителството и реставрацията на храмовете, да приветстват чуждестранните високопоставени пратеници, но те си били деца, които трябвало да се учат. Докато израствал и навлизал в зрелостта, Тутанкамон започнал все по-добре да разбира какво означава да си цар на Египет. Няма причина да смятаме, че не е приел задачата си с желание и че не е поемал все повече отговорности с течение на времето. Той е настоявал за срещи с държавните си служители, везирите на горен и долен Египет, управителя на хазната, управителя на царските дела, главнокомандващия на армията, и им задавал въпроси във всички области на тяхната компетентност. Страната била обширна и младият фараон не можел да има поглед върху всичко, така че служителите му запазили своята огромна власт. Тяхната честност и преданост били от съдбоносно значение за младия фараон. Древната поговорка гласи – благодарен цар, верен везир. Стремежът на новия фараон да поддържа контакт с обществеността показал на хората, че той разбира какво им е минало през главата. Пред храма в Карнак била издигната 2,5 метра висока стела, която звучи като програмна декларация. Като се има предвид, че това е най-ранната реч с цел спечелване на кампания, писателят на Тутанкамон трябва да е бил истински вдъхновен. На най-горния край на стелата е гравирана сцена как Тутанкамон предоставя дарове на Амон. Дори човек да не може да прочете иероглифите, посланието е ясно. Това бил фараонът, който принася тамян на Амон. Нищо общо с предишния режим. В текст отдолу Тутанкамон се оплаква в какво плачевно състояние заварил храмовете на Египет и описва всичките си усилия да възстанови предишната им слава. Той укрепи което беше западнало сред паметниците до границите на вечността. Той прогони греховността от цялата страна, като истината се върна на мястото си. Той прави така, че лъжата да бъде отвратителна, а страната да е същата като в древни времена. Но Негово Величество се възкачи на трона като цар, когато храмовете на боговете и богините от Елефантина до маршите в делтата вече тънеха в забвение, а светините им започваха да западат, като се превръщаха в купища развалини, обрасли с бурени. Светилищата им изглеждаха така, сякаш никога не са съществували, а залите им бяха станали утъпкани пътеки. Така страната преживя болест, а боговете я изоставиха. Когато изпратеха войници в Сирия, та да разширят границите на Египет, то чрез тях не се постигаше що годе подобаващ успех.
Когато човек призовеше някой бог, та да измоли нещо от него, той не идваше. И ако също тъй се обърнеше към някоя богиня, и тя не идваше. Сърцата им бяха слаби и престанаха да се трудят. После Негово Величество се посъветва с сърцето си, като търсеше всеки изгоден случай, търсеше каквото беше от полза за неговия баща Амун, за да възобнови светлейшия му образ от истинско чисто злато. Всички дарове за храма са удвоени, утроени и учетворени с сребро, злато, лазулит, тюркоази, всички редки и скъпи камъни, царски ленени платна, съдове, смоли, мазнини, тамян, благовония, миро, без да има граници за всички добри неща. Боговете и богините, които са на тази земя, сърцата им се веселят. Притежаващите светилища са радостни. Надлъж и шир цялата земя се весели и настанаха добри условия. Това не е само реч на политик, а и план за действие, да се възстанови армията, да се възвърне богатството на Египет и отново да се отворят храмовете. Присъствала дори едва доловима, но безпогрешна декларация за това, че дните на изолацията в Амарна са свършили. Споменавава се също, че Тутанкамон е стоял на трона си в двореца в Мемфис, където вероятно е бил написан текстът, но стелата била издигната в Тива. Това показва колко надалеч била стигнала държавата. Египет има истински цар на горен и долен Египет, фараон на цялата страна. Тутанкамон бил около 11 годишен, когато е била гравирана стелата на реставрацията, както е известна сега. Някой пъхал думи в твърде младите му уста, но именно тези били думите, които обществеността и жречеството искали да чуят. Но обещанията не са дела, а всяка прокламация, направена от Тутанкамон, вероятно е била приемана с известни съмнения. Делата изисквали ефективна и интелигентна администрация. Кой щял да изпълни всички тези чудесни планове? Назначените държавни служители били нови играчи, мъже, които не били обучавани в Амарна. Ей е сигурно имал решаващ глас при избора и назначаването им. Майя, новият ковчежник на Тутанкамон, имал централна роля в реставрационните планове. Знаем много за вътрешните процеси по време на управлението на Тутанкамон, защото Майя изписал автобиографията си по стените на своята гробница. Той бил начело на събирането на данъците, надзиравал вписването им в царската съкровищница, после ги разпределял целево. Той дори надзиравал изливането на златните статуи за храмовете. От своя служебен кабинет в Мемфис Майя разпратил цяла армия писари до всички номи на Египет, за да записват точно колко зърно е прибрано от всеки земеделец. Селяните били облагани с налог не върху прибраната реколта, а върху реколтата, която би трябвало да приберат съгласно показанията на нилометъра. От векове насам приижданията на Нил оставяли следи от тиня по големите кръгли камъни край брега, нилометрите, така че всяка година се знаело какво е нивото на придошлата река във всяка част на Египет. Съобразно с нивото на водата служителите изчислявали колко зърно следва да се е родило от акър. Земеделците били облагани с част от прогнозираната реколта. Тази система не позволявала събирачите на данъци да искат допълнителни количества жито. Дори нивите да не давали предвижданата реколта, земеделецът бил длъжен да си плати определения данък. Ако обаче се стараел и земята му раждала повече от изчисленото, той можел да задържи излишъка за себе си. Работата на Майя била по-трудна, защото тогава парите все още не били измислени. Зърното било събирано и транспортирано до царските зърнохранилища и зачислявано на склад. Когато в кабинета на Майя идвала заповед за разпределяне, зърното отново било претеглено, преброявано, раздавано и отново преброявано. Цели армии писари работели под ръководството на Майя нагоре и надолу по Нил. Братът на Майя Нахухер бил царски писар, което не означава, че приемал заповеди от фараона, а че работел в царската съкровищница, нещо като кралската поща в Англия, която означава нещо повече от писма до кралицата. В края на краищата вече имало толкова много царски писари, че писарите, които наистина работели в двореца, били наричани истински царски писари. Гробницата на Майя се намира само на няколко километра от Мемфис в Саккара, където преди повече от 1000 години е построена първата многостъпална пирамида на Джосер.
По времето на Майя големият религиозен комплекс вече е бил туристическа атракция. Египтяните посещавали древните гробници почти по същия начин, по който хората в днешно време посещават известни гробове. В трудни години египтяните отивали до Саккара, за да си припомнят по-добрите стари времена. Така че когато Майя гравирала автобиографията си на стената на своята гробница, той я адресирал към идващите хора, които искат да свърнат на запад и да се разходят в района на вечността. Две Майя се гордеел с ролята, която е играл при възстановяването на Египет. Той направил обобщение за кариерата си. В началото бях добър, накрая бях блестящ. Обаче за всички тези добри дела, отварянето на храмовете, повторното изливане на златни статуи и поддържането на войската, трябвало да се плаща. В 8-та година от управлението на Тутанкамон на Майя му било заповядано да събере налог от цялата страна и да организира божествени дарове за всички богове на земята на Египет. Триновият налог бил въведен, когато Тутанкамон бил почти 18 годишен. Много е възможно да е водил дълги дискусии с Майя за следите по нилометрите през тази година и колко допълнителни приходи вследствие на тях можело да се очакват. Ейе сигурно е участвал в тяхната среща, като без съмнение ловко е насочвал дискусията в определена посока. Въпреки че никой не обича повишаването на данъците, поне земеделците са знаели, че събираните от тях налози ще отидат за отварянето на храмовете им и за изработването на нови статуи на боговете. Само на няколко крачки от гробницата на Майя се намира гробницата на негов съвременник, който бил също толкова важен за съживяването на Египет, макар и по много по-различен начин. Като повечето счетоводители Майя вероятно е прекарал по-голямата част от живота си в броене на парите на другите. Генерал Хоремхеп обаче се постарал да си има нещо за броене. Хоремхеп, който бил назначен на длъжността главнокомандващ войската на Тутанкамон, бил човек, който се издигнал благодарение на личните си качества. Родом е от северното градче Хераклеопол, домът на бога с глава на Овенхаршев. Трябва да е започнал кариерата си като млад пехотинец или в края на управлението на Аменхотеп III Римско, или в началото на управлението на Ехнатон. Като млад войник, който си пробива път в редиците, сигурно е бил отчаян, че не се водят войни, които биха му дали възможност да се отличи, но той бил упорит. Хоремхеп бил много решителен човек, притежаващ сила и увереност да командва. По времето на Тутанкамон е бил в разцвета си и е заемал жизнено важна длъжност в неговата администрация. Като главнокомандващ Хоремхеп е бил единственият, който можел да възвърне контрола на Египет върху Западна Азия и Нубия. С средствата, осигурени от Майя, Хоремхеп наел, въоръжил и обучил армия, която най-сетне поела на боен поход срещу Нубия. Отново потекли необходимите за търговията запаси от злато в съкровищницата на Египет. Оставало да се завладее Сирия, Палестина, която също била жизнено важна за благоденствието на Египет. Египет нямал гори, така че отчаяно му били необходими кедрови трупи от Ливан за построяването на кораби, на големи врати и на дървени стълбове за окачване на знамената пред храмовете. Иероглифът за думата Бог представлява флаг на пръчка, пръчка от кедър. Разбира се, не можем да знаем кога са се състояли срещите, нито дали са били в Мемфис или Тива, но можем да си представим колко нетърпелив е бил младият фараон, който се превръщал в мъж, да поеме управлението на страната си, консултирайки се с ковчежника си Майя, с генерал Хоремхеп и с верния си съветник Ейе. Трябва ли войските на Хоремхеп да ударят първо Либия, понеже е най-слаба, и по този начин младите войници да се подготвят за по-голямото нашествие в Сирия? Или е за препоръчване да се удари първо Нубия, за да се вземе още злато? Подробностите около възстановяването на Египет са били изработвани на подобни срещи. Представям си великата тройка Майя, Ейе и Хоремхеп, всеки вършещ работата си по различен начин. Майя, настанен в кабинета си и заобиколен от папирусови свитъци, а наоколо писари тичат напред-назад и му съобщават приходите и загубите. Той бил счетоводителят, консервативен, подреден, но винаги в центъра на всичко, човекът, който е знаел финансите на Египет. Ейе е работил по много различен начин.
Той бил политик, действащ тихомълком зад сцената, дирижирайки ходовете на другите играчи. Сигурно е продължил да бъде окото и ухото на двореца, винаги близо до Тутанкамон, отклонявайки всеки друг, който би искал да говори с царя. Една стара египетска максима казва: не разкривай сърцето си на непознат, той може да използва думите ти срещу теб. Такъв биле е. Можем да започнем да разбираме колко изключително амбициозен човек е бил той. Малко парче от златно фолио с надпис, открито в долината на царете, добави особено интересно познание за неговата личност. 4. Това фолио съдържа релефна сцена, в която Тутанкамон е изобразен в традиционната роля на герой, хванал за косата либийски пленник и готов да го покоси с една изкривена сабя. Зад Тутанкамон стоян Хесенамон, неговата опора. По традиция пред царя обикновено се изобразява един от боговете, на когото врагът се предлага като вид жертва. Обаче на това парче злато, вероятно от някоя мебел от гробницата на Ие, самият той е изобразен пред царя точно на мястото, обикновено запазвано за боговете. Ие се бил въздигнал до положението на бог, и то не чак толкова недоловимо. Ето един човек с наистина грандомански мечти. Хоремхеб бил различен. Въпреки че също бил много важен играч в плана за възстановяване на страната, той нито стоял в центъра, нито зад сцената да дърпа конците. Подобно на Ие Хоремхеб бил амбициозен човек, но по-праволинеен в действията си. Ако се вземе решение за боен поход, той повеждал с маршова стъпка войската. Щом интендантът му представил списък с необходимите боеприпаси и продоволствия, бронзови бойни секири, лъкове, стрели, щитове, сандали, кожи за вода и така нататък, и те бъдели набавени, той заминавал. Не след дълго се връщал с пленници и откупи. Тъй като по време на походите отсъствал с месеци, Хоремхеб не следял отблизо вътрешните процеси и политиката на двореца. Той бил аутсайдер, обаче аутсайдер с много голяма власт. Само за няколко години военните експедиции на Хоремхеб възвърнали всички територии, които се били изплъзнали при Ехнатон. При завръщането си от север Хоремхеб карал азиатските пленници да се строяват пред царя, а когато ходил на юг, се завръщал с нубийски пленници. Никой не можел да се опази от военните нашествия на Хоремхеб, дори изкусните в боя либийци били довеждани да работят по храмовете на Египет. Успехите на Хоремхеб били награждавани от благодарния Тутанкамон. С укрепването на Египет растяла и властта на Хоремхеб. Той вече не бил главнокомандващ войската, а бил повишен в управител на всички дела на царя и заместник на царя за цялата земя. Една от титлите, които най-много го радвали, царски писар, нямала нищо общо с военната му кариера и била по-скоро нещо като почетна академична степен. Генералът бил толкова горд с тази титла, че си направил статуя от гранит в цял ръст, как седи на писарско място с папирусов свитък в скута фигура. 11. Надписът в основата на статуята потвърждава неговата привързаност към законите и тяхното спазване. Аз съм писар на законите. Човекът, който наставлява царедворците. Мъдър в речта, аз нищо не пропускам. 5. Хоремхеб си направил гробница в Мемфис, най-красивата и изящна в целия некропол. Като управител на всички дела на царя той наел най-добрите занаятчии в страната. Скулпторите и стенните гравюри са измежду най-изящните произведения на древен Египет въобще, истински шедьоври по всички стандарти. Макар традиционни по стил, плавната им линия и вниманието, отделено на всяка подробност, издават занаятчии от Амарна, които били оцелели в тази епоха. Над гробницата на Хоремхеб на нивото на земята бил построен малък параклис, с двор и хипостилна зала 3. Идващите след него поколения щели да седят в сянката на колоните и да се угощават в памет на своя предшественик. Докато ядат, щели да бъдат заобиколени от гравюрите с големите битки на Хоремхеб срещу проклетите азиатци, обитателите на отвратителната Нубия, либийските варвари. Щели да видят как Хоремхеб получава златния ки от фараона, комуто е служил, Тутанкамон. Това е версия на възвърнатия рай през очите на един военен. Докато Хоремхеб, Ие и Майя работели за възраждането на икономиката и владенията на Египет, задачата на Тутанкамон била да увери жреците, че е прегърнал всички египетски богове.
Първият му голям строителен проект в Тива, довършването на колонната зала в храма в Луксор, бил гениален ход. Дядо му, великият цар Аменхотеп III Римско, бил построил тази 50 метра дълга зала, но починал преди тя да бъде декорирана. Когато Ехнатон обърнал гръб на всички тивански богове и заминал за Амарна, колоните останали голи в продължение на повече от десетилетие. Няма съмнение, че и е посъветвал Тутанкамон да украси залата с сцени от най-важния религиозен празник на Египет. Тутанкамон и Анхесенамон участвали от край до край в осъществяването на този проект. Без съмнение те посещавали храма често и задавали въпроси, докато жреците, писарите и художниците дискутирали как най-добре да илюстрират историята на празника обед. За Тутанкамон тези срещи били и уроци за същността на една религия, която била съвсем нова за него. Трябва да е било нещо като неделно училище или катехизис по картинки. Това прозорливо решение, да довърши колонадата, идентифицирало Тутанкамон с неговия дядо, когато жреците на Амон уважавали заради храмовото му строителство. По този начин той подчертавал, че е продължител на знатния царски род, жреците можели да го признаят като законен наследник на трона и все пак да го разграничат от умопомрачителните отклонения на баща му. Едно изкусно туширане на страховете на жречеството, че той може да е прекалено много син на баща си. Можем само да се питаме каква е била истинската човешка реакция на Тутанкамон спрямо новата религия. Дали я е приел с желание, или пък тайно пак се е молил на Атон? За какво ли е мислил, докато е играл най-важната роля в религиозните фестивали? Както споменахме, колонната зала била декорирана с сцени от най-бляскавите тържества в Тива, празникът Опет. Той е посветен на ежегодното идване на Амон и семейството му в храма в Луксор. Опет е древното име на Карнак, храмът, където се зародил празникът и който е дом на таванската триада, Амон, неговата съпруга Мут и сина им Хонсу. При откриването на празника Опет статуите на Амон, Мут и Хонсу били изваждани от светилищата им в храма в Карнак, поставени в божествени ладии и превозвани по Нил на 2,5 км на север до храма в Луксор Южен Опет. Декорациите на Тутанкамон показват важни подробности от пътуването на радостната процесия на юг до Луксор и връщането и обратно в Карнак в края на фестивала. Самият Тутанкамон е изобразен в релеф на западната стена на колонадата. Той принася дарове на Амон, Мут и Хонсу, придружава ладиите до брега на Нил, отплава с боговете по Нил, следва ладиите от брега на Нил до фасадата на храма в Луксор и принася дарове на боговете в техните светилища в храма в Луксор. 6. Каква по-голяма демонстрация на привързаност и почет? Когато фестивалът Опет бил възстановен, народът на Тива вероятно се е възрадвал и се е трупал по източния бряг на Нил, за да види ладиите на боговете и да зърне този Тутанкамон, който възстановил старата религия. Когато процесията влязла в храма в Луксор, хиляди се скупчили в двора, за да гледат светините, докато ги внасят във временните им домове в храма, където обикновените хора не можели да влизат. Знаейки поне от сцените на стените на храма, че Тутанкамон принася дарове на боговете, тамян, месо, зеленчуци, бира и вино, обикновените хора вероятно са се преизпвали с радост. За първи път от години фараонът отдавал почет на техните богове. Сигурен съм, че мнозина са си и поплакали. Въпреки вълнението на народа и заетото ежедневие на Тутанкамон и Анхесенамон сигурно им е липсвал баща им и предишният живот в Амарна, където дните им били много по-свободни. Постепенно обаче удоволствията от живота в Тива и Мемфис, заедно с цялото разнообразие, което предлагал Египет, трябва да са им се сторили по-добър курс на действие. Само кратко пътуване ги деляло от двореца в Мемфис до Делтата, където ставал най-хубавият лов на птици в страната. Плъзгайки се по повърхността на мочурищата с плоскодънни скифове малки лодки, изработени от папирусови стебла, птицеловците залагали мрежи и чакали да ловят в капана прелитащията. Тутанкамон особено обичал да ловува с лък и стрели. Най-хубави били леките дървени пръчки с заострени краища, остриета за птици, които хвърчали по-бързо от птиците. Лъкът и стрелите на Тутанкамон са намерени в гробницата му.
Двамата Санхесен Амон прекарвали най-щастливите си часове сред мочурищата, той стрелял по патиците, а тя приготвила поредната стрела. Когато този спорт им омръзнал, преминавали към хвърлянето на пръчки, оформени като нещо подобно на бумеранг, едно умение, далеч по-трудно за овладяване. Необходима била здрава ръка, за да метне пръчката силно надалече и да свали птица по време на полет. От южния си дворец в Тива те ходили на лов за щрауси в пустинята, което винаги е било приключение. Докато ездачът управлявал подскачащата каляска, зад него Тутанкамон изстрелвал стрелите си. Младият цар и неговата царица имали много развлечения и изглежда, че съветниците им са били щастливи, когато двамата са заети с спорт и ловуване. Друго усилие, което изпълвало времето на Тутанкамон, било построяването на гробницата му. Младият цар избрал място непосредствено до дядовата си гробница в Западната долина. Аменхотен III Римско бил изкопал първата гробница в този район, а до нея стърчала една недовършена гробница в 25, за която повечето археолози са съгласни, че е била започната от Аменхотеп IV Римско, преди да промени името си на Ехнатон и да се пресели в Амарна. Седем, ако тази гробница е идентифицирана правилно, то гробницата на Тутанкамон се намира до тази на дядо му и в близост до гробницата, предназначена някога за баща му. Работата по гробницата на Тутанкамон започнала още когато навлизал в юношеската си възраст. Построяването й вероятно е вървяло бавно, защото наблюдателят на строителните работи е смятал, че има на разположение много години, преди гробницата да влезе в употреба. Царски архитект направил плана на пода, после го представил на надзирателя на царския некропол. Чертожник отбелязал стената от към скалата и очертал вратата. После работници започнали да дълбаят скалата, отломвайки парчета отгоре надолу с бронзови длета, които забивали с помощта на дървени чукове. Гробниците винаги били започвани отгоре, така че гравитацията да е в помощ на работниците, а не да са принудени да вдигат чуковете си все по-високо и по-високо. Когато отломените парчета се натрупвали, малки момчета ги товарили на ръце в сламени кошници и отнасяли буклука надалеч от мястото на гробницата. Само след няколко седмици спускащият се надолу коридор се бил очертал и всеки ден навлизал все по-надълбоко в скалата, докато станало необходимо да викат помощници с бронзови огледала, които да отразяват слънчевата светлина, така че работниците долу в шахтите да могат да виждат. Когато коридорът достигнал проектираната от архитекта дълбочина, в скалата била издълбана просторна стая, но били оставени квадратни пилони, които да държат тавана. Когато грубата работа приключила, били повикани по-опитни работници, които да изгладят стените и да ги подготвят за декорация. Сега вече гробницата била достатъчно просторна и в нея едновременно можели да работят и леворъки, и десноръки. Когато длетата се изпявали, момчетата ги изваждали на повърхността, за да бъдат наточени. Всичко било групова работа. Работниците и техните семейства живеели заедно в малко селце близо до долината на царете, което било оградено с стени, така че да се заключва през нощта. Между тези хора имало чертожници, резбари, художници, скулптори, занаятчи, дълбаещи иероглифи и надзиратели, всички, които били необходими да подготвят гробницата за вечността. Тутанкамон растял и все по-активно можел да участва в дискусиите на Ей Майя по финансовите въпроси, да се среща с чуждестранните пратеници, когато обсъждат търговски споразумения, да подбира собствените си слуги и да решава кого да награди за вярна служба. В края на краищата той бил внук на Аменхотеп III Римско, великият дипломат и проницателен администратор. За щастие е запазена гробницата на Хюй, един от най-доверените посланици на Тутанкамон. Тя дава ясна представа за ролята, която играел Тутанкамон. На този етап той бил юноша. Хоремхеп току-що бил покорил Нубия, така че бил необходим царски наместник да управлява територията. Разчитали от Нубия да идват тонове злато всяка година, ведно с други луксозни стоки като абанос за мебелите, слонова кост за бижутата, жирафови и леопардови кожи, всички символи на изобилието на Египет. Царският наместник имал жизнено важна роля фигура 12. Върху стените на гробницата си Хюй записал,
че бил повикан в двореца, за да получи печата на наместник, с който да се бележи златото, което ще се превозва до Тива. От миналите времена на Старото царство малки цилиндрични печати били символ на господство. В действителност иероглифната дума за ковчежник включвала печат на конец, който се носел около врата като служебна значка. Така че когато Хюй бил извикан в двореца в Тива, това бил голям ден от живота му. На цялото му семейство било позволено да гледа великото събитие. Той бил въведен при фараона си, на когото се поклонил, и бил приветстван от член на държавната управа, който му казал: «Дава ти се земята от Некхен донес от Тауи». Хюй отговорил: «Нека Амон отнес от Тауи дари всичко, що си заповядал, о царю, господарю мой». После Тутанкамон му заповядал да замине и да се върне с злато, слонова кост, жирафи и всички хубави неща, които могат да се намерят в Нубия. Забележете, че някой от държавната управа дал заповедта на агента му. Тутанкамон просто потвърдил тази заповед. С служебния печат в ръка Хюй напуснал двореца, за да подготви експедицията си до Нубия. Един от синовете му имал титлата майстор на коня. По стените на гробницата на Хюй виждаме коне, които подават му цуни от оборите, докато корабът му отплава за Нубия. Няма записи за пътуването му до Нубия, нито за престоя му там, но можем да си представим как скорошният военен поход на Хоремхеп е бил премахнал всички пречки от пътя на Хюй, които са можели да осуетят изпълнението на служебните му задължения. Хюй се върнал в Северен Египет с толкова претоварен от изобилни богатства флот, че представянето им пред фараона трябвало да се осъществи в двора на двореца. Имало безброй купчини злато, преработено в формата на пръстени, големи колкото гривни, грамади слонова коси абанос, жив жираф и още много други. Пред царя били показани оковани роби, за да може да си избере които му харесват. Имало и стадо с доволно угоен нубийски добитък, високо ценен за принасяне в дар на бог Амон. По време на фестивала опет се показвали рогата на крава, върху които били издълбани ръце, а между тях имало малка глава на нубиец. Когато животното наведяло глава, Нубия символично изказвала почитта си към Египет. Доволен от парада, сигурно се е влюбил в жирафа, Тутанкамон наградил Хюй с златни огърлици. Питам се дали се е замислил за времето в Амарна, когато баща му е дарявал златни огърлици от прозореца на явлението. Но в случая на Хюй това не било подкуп за да следва вярата му, а награда за добре свършена работа. Много от златните предмети, оставени в гробницата на Тутанкамон, се дължали на усилията на Хюй. Известният ковчег от масивно злато трябва да е бил изработен благодарение на пратките от нубийско злато, което донасил Хюй. С течение на годините Тутанкамон и Анхесен Амон се превърнали в младежи и се влюбили един в друг. Тя била до него от 10 годишна и вече я изобразявали почти на всички портрети, или права, или коленичила до фараона си. В царските работилници се правили статуи на красивата двойка седнали един до друг с корони на главите, респективно той на Амун, а тя на неговата съпруга Мут. Една двойка такива статуи на младия цар и царица и досега се усмихва на минаващите туристи в храма в Луксор. Обратно на всички свои предшественици Тутанкамон въобще не се е женил за други съпруги, още един знак, че двамата с Анхесен Амон били много близки. Но тъй като били и последните оцелели от 18-то римско династия, ако искали да продължат царския род, трябвало да имат деца. Иначе когато дойде време за избор на следващ фараон, божественият ред щял да бъде прекъснат и Египет щял да бъде хвърлен в смут. Двойката направила каквото могла, за да изпълни това задължение. Анхесен Амон забременяла. Докато дворът се подготвял за раждането на бъдещия цар или царица на Египет, за нея се грижил царският лекар, човек, известен със способностите си и уменията си за лекуване. Древните египтяни наричали медицината необходимото изкуство и внимателно регулирали тази професия, като излъчвали специалисти в отделни области. Лекарите с най-висок ранг били жреци. Понеже Сахмет бил най-важният бог, свързван с медицинското изкуство, именно жрецът на Сахмет трябвало да бъде най-добрият лекар. Това е до някъде изненадващо, защото през цялата египетска история са се бояли от нрава на богинята с глава на лъвица.
Свещениците на Сахмет често имали по няколко титли, една медицинска и една магическа. Неджемо, например, бил върховен жрец на Сахмет и главен лечител, а Херишеф Нахт бил върховен магиосник, върховен жрец на Сахмет и лекар на фараона. Освен жреците лекари, Уабо, имало и светски лекари, Суно. Тъй като за медицинската професия имало специални правила и съществували жестоки наказания за неправилно практикуване, Суно със сигурност получавали медицинско образование, въпреки че не се свързвали с нито един конкретен храм, нито пък почитали конкретен бог. Така тяхната практика вероятно е била по-еклектична, тъй като са можели да черпят от всички възможни източници. Както жреците лекари, така и светските лекари използвали комбинации от здрава клинична медицина и магия, но имало и трета група лекари, които не получавали медицинско образование, а използвали само заклинания, амулети и магии при лекуването на пациентите си. По-голямата част от медицинските папируси, които са оцелели, идват от тази трета група лекари, тъй като те изреждат магии и отвари, но дават малко доказателства за внимателно наблюдение и научни познания. Личният лекар на Анхесен Амон сигурно е бил специалист по гинекология, болести на жените. Това било първото и дете, онзи, който ще отвори утробата й, и с наближаването на термина бил подготвен стол за нейното раждане. Египетските майки седяли на стол от калени тухли, за да може гравитацията да улеснява процеса на раждането. Жаргонната дума за раждане на дете била да седиш на тухли. Това била толкова основна част от египетския живот, че иероглифът за роден изобразява седнала жена, от която се показва главата на бебето. Но преди Анхесен Амон да може да използва родилния стол, се случило нещастие. Когато навлязла в 8-я месец, Гя пометнала и изгубила детето си, момиченце. Ако бе оцеляло, детето щеше да бъде недъгаво, с изкривен гръбначен стълб и с едно рамо по-високо от другото. Вероятно в двореца се е шушнело, че сигурно детето или майката са били прокълнати. Вероятно са извикали царския магиосник. Понеже в древен Египет се практикувала както клинична медицина, така и лечение с магически цярове, конкретната болест определяла и начина на лечение. Ако случаят бил познат, като при счупване на кост или ухапване от крокодил, тогава се лекувало без магии. При ухапване от крокодил раната се зашивала, за да се затвори, и върху нея се слагало сурово месо. Ако обаче болестта била нещо от рода на треска и египтяните не са можели да знаят причината, тя била приписвана на зли демони или черна магия, следователно лечението ставало с магиосници. Дори имало специалисти, обучени в незнайни болести, които вероятно лекували заболявания с неизвестни причини. Възпроизводството на хората не било добре разбирано в древен Египет, така че е възможно помятането да е било приписано на проклятие. Помятането на Анхесен Амон, като се добави и недъгавостта на зародиша, налагало намесата на магиосник знахар, за да не се случва никога повече. В такива случаи се изработвала восъчна фигура на Тот, бога на писмото и магията, която се слагала върху горящи въглени под родилния стол. Възможно е Анхесен Амон да е седяла на стола, така че пушекът да пречисти утробата от всякакви зли сили в нея. Помятането не било обикновена трагедия за държавата. Египтяните обичали децата, имали големи семейства, типични за аграрните общества, много деца, за да помагат на полето. Една популярна максима гласяла: ожени се млад и имай много деца. Във възрастта, в която трябвало да съграждат семейството си, Тутанкамон и Анхесен Амон били изправени пред едно несигурно начало. Понеже зародишът бил мъртвороден и изобщо не бил поел дъха на живота, той останал без име. Ако бебето бе поживяло дори само за да вдъхне въздух, то щяло да има душа. Байка са двата основни аспекта на душата. Ба на починалите винаги е изобразявано по стените на гробниците като птица с човешка глава, която можела да отлита и да долита в гробницата по всяко време, докато чака възкръсването на тялото на запад. Ба носи личността и е от съществено значение за възкръсването. В една древноегипетска литературна творба 8 мъж, който иска да извърши самоубийство, разговаря с своето ба, което му се кара и му казва, че ако се самоубие, то ще отлети и ще му провали всички шансове за вечен живот.
Другата част на душата, Ка, е нещо като духовен двойник, който живеел в мумията. Без байка зародишът нямал шансове да възкръсне. Така е според религията на Египет, но това означавало малко за младата двойка, която била преживяла всички етапи на родителските вълнения и купнежи, за да ги види прекършени. Против всяка традиция малкото момиченце било мумифицирано. Зародишът бил само 30 см на дължина, толкова малък, че за мумифицирането му трябвало да се изработят специални инструменти. Тъничка тел била прокарана през назалния канал в централната черепна кухина, за да отстранят мозъка. След това малки ленени лентички, потопени в дървесна смола, били вкарани в черепа, за да се втвърдят и да предпазят тъканите от влага. После направили разрез, по-малък от сантиметър, от лявата страна на стомаха, за да извадят вътрешните органи. Но тук дори изкусните царските балсамьори били безсилни. Зародишът бил твърде малък. Не може ли да направят никакъв инструмент, който да влезе в стомашната кухина и с който да се извадят стомаха, белия дроб, бъбреците и червата, без сериозно да увредят тялото? Балсамьорите оставили органите на мястото им, като инжектирали дървесна смола в стомашната кухина, запечатвайки я завинаги. Бинтовачите внимателно опасали тялото с чисти ленени ленти, а свещениците изрекли древните молитви. Издялан бил миниатюрен ковчег за зародиша, който бил покрит с черна смола. Тънки златни листовидни превръзки, имитиращи превръзки за мумии, били положени от външната страна на ковчега и върху тях били изписани думите благоговейната и Озирис, понеже детето нямало име. Втори, по-малък ковчег, върху който била написана молитва към Озирис с надеждата, че богът на мъртвите ще се погрижи за детето в отвъдния свят, бил положен вътре в първия. Свещеникът положил зародиша в по-малкия ковчег, изричайки заклинания от книгата на мъртвите, които продължили и при полагането на малкия в големия ковчег и опаковането на всичко в чисти ленени превръзки. Когато превръзките били поставени, бил сложен и глиненият печат на царския некропол, един чакъл над 9 вързани пленника символите на традиционните египетски врагове. Малката мумия била готова за погребение заедно с родителите си по-късно. Трагедията от помятането и още едно тъжно събитие в младия им живот вероятно е сближило още повече Тутанкамон и Анхесенамон. Когато Тутанкамон започвал 18-та си година, най-сетне трите нишки, от които било изплетено египетското общество, свещеничеството, войската и царската власт, станали цялост на тъкан. Храмовете на Амон просперирали. Тива отново била доминирана от дейностите по храмовете в Луксор и Карнак, центровете, около които малко или много се въртяла реставрационната дейност на Тутанкамон. В храмовете непрекъснато кипяла работа. Украсяването на колонадата вървяло към приключване, ослепително ярките цветове оживявали храма. Другите стени били поправени, там където била паднала мазилката, била направена нова и толкова умело пребоядисана, че поправките изобщо не личали. Бляскави бронзови декорации били поставени на вратите на храмовете и светилищата. Всичко било следено отблизо от нарастващите редици на свещениците. Сега всяка сутрин те отваряли вратите на вътрешните светини и пускали първите слънчеви лъчи да осветят стаите, докато помазват златните статуи на боговете с парфюми и свещени масла, докато гримират клепачите им и поставят хляб, лук, бира и плодове пред всеки от тях, сутрешното хранене на боговете. После свещениците изричали молитвата към Амон. Лоткар, който познава водите, кормчия на слабите, който дава хляб на онзи, който няма нищо, който храни слугата в къщата си. Аз не приемам благородник за свой защитник. Аз не се свързвам с богат човек. Аз не оставям своя дял на грижите на друг. Моето богатство е в дома на моя господар. Моят господар ми е закрилник. Аз знам неговата мощ, с разум. Помощник с здрава ръка. Никой освен него не е силен. Амон, който познава сравнение, който се вслушва в гласа на викащия го. Амон-Ре, царят на боговете. Бикът с голяма сила, който обича силните. До всеки храм били отворени работилници, в които се правили свещените масла и белите ленени роби, които носели свещениците. Пекарни и пивоварни процъфтявали.
Складовете се пълнели с стоки, животни били събирани, за да бъдат принасяни в жертва, дарители оставяли дарове. Тълкували се сънищата с помощта на книгата на сънищата, която се намирала в библиотеките на храмовете. Например, ако човек се види на сън джудже, лошо. Половината му живот е минал. Старата религия отново вървяла с пълна пара. Войската също била силна, Хоремхеб бил привел египетската армия в състояние на сила, от която се бояли. Традицията в египетската царска власт била възстановена, Тутанкамон принасил дарове на ултара на Амон и участвал в фестивала опет. Под зоркото око на Майя складовете на Египет се напълнили. Както всички сами виждали, обещанията, изписани на стелата на реставрацията, се спазвали. Тутанкамон започнал строежа на своя заупокоен храм на западния бряг на Нил. Той избрал място на няколко мили от гробницата си. Това била красива правоъгълна сграда с няколко колосални статуи на царя, поставени пред входа и предназначена за мемориал, пред който да се отдават почести на Тутанкамон векове след смъртта му. Когато Майя отделил средствата за храма, той дарил и земя, нещо като вид годишна печалба, на свещениците на Ка, които трябвало да се грижат за храма и да принасят дарове за душата на Тутанкамон. Реколтите от земята трябвало да издържат поколения свещеници, които да се грижат за храма и неговата вечна поддръжка. Тутанкамон декорирал стените на храма с сцени, в които самият той присъствал, в каляската си, предвождайки армията в битка. Вероятно все още не е бил излизал заедно с Хоремхеп на военен поход, тъй като бил твърде млад, но от него се очаквало някой ден да го прави. Сцените по стените на храма уверили народа, че царят им е достатъчно силен да поведе войската, точно като великият Тутмос III римско преди него. Дотук управлението на Тутанкамон било върнало добрите стари златни дни, ерата на просперитета, експанзията и толерантността. Но точно когато изглеждало, че божественият ред отново е настъпил в Египет, още две трагедии се стоварили върху злощастните тинейджери. В петия месец от бременността си Анхесенамон отново пометнала второ момиченце. Трябва да е било опустошително за тях. Съзнавайки прекрасно, че са единствените оцелели от 18-то римско династия, двамата трябвало да оставят наследник, Анхесенамон трябвало да роди син. Вторият малък зародиш бил опакован и поставен в малък ковчег като този на сестричето с надеждата, че Озирис, богът на мъртвите, ще й подари живот поне в отвъдното. Въпреки съживената икономика и религия, ако Тутанкамон умре без наследник, Египет отново щял да бъде хвърлен в смут. Властимащите щели да се вкопчат един в друг битка на живот и смърт за трона. Египет отново щял да бъде разкъсан. Никой ни най-малко не се притеснявал от подобно стечение, Тутанкамон бил млад, имал много време да осигури наследник. Тогава се случило немислимото. През януари 1323 година Тутанкамон, 11-ят владетел от 18-та династия, умрял при мистериозни обстоятелства. Бил 19 годишен. Скоро след това името му било изтрито от историята, изгубено за 3000 години. За да разберем защо, сега трябва да обърнем поглед към долината на царете. Бележки. 1. Джон Бенет, надписът на реставрацията на Тутанкамон. 2. Джефрита. Мартин, скритите гробници на Мемфис. 3. Пак там. 4. Теодорма. Дейвис, гробниците на Хармхаби и Тутанкамон. 5. Мириам Лихтайм, древноегипетска литературата, т. 2. 6. Процесията на фестивала опет в колонадната зала, епиграфско изследване. 7. Николас Ривс и Ричард Уилкинсън, всичко за долината на царете. 8. Ханс Герике, доклад относно спора на душата с нейното ба. 7. Най-известната гробница в историята, обзаведи своя пристан в долината, гроба, който ще скрие тропати. Постави го пред себе си като грижа. Надмини великите покойници, които почиват в гробниците си. Писарани, ок. 1400 Обикновено египтолозите разкопават гробници, които са били ограбвани и оставени практически голи, от които за проучвания са останали единствено стените.
Както видяхме, стените на гробниците наистина предоставят доста информация, но представете си какво можеше да се научи, ако гробниците все още съдържаха всичко, което е било погребано заедно с починалия, включително най-интимни предмети. Да не говорим, ако става въпрос за гробница на фараон. Само една единствена гробница в историята на египтологията е в състояние да ни даде тази информация. Открита е от другата страна на Нил срещу Луксор в област, която археолозите наричат Долината на царете. Долината на царете сама по себе си е пълна с мистика. Това е едновременно алеята за разходки и паркинга на археологията, изобщо мястото, където всеки археолог би искал да прави разкопки. Не само онова, което евентуално може да бъде открито, привлича египтолозите към това място, а най-вече поглъщащото чувство за историята на това място, неговата огромна история. Там е бил положен за вечна почивка Рамзес Велики, фараонът на масовото преселение, и там е погребана Хатшепсут, царицата, която станала цар. Всички тези гробници са в един район, където дори уморен до смърт турист би останал да се поразхожда поне 15 минути. Случайен посетител без никакви познания за историята на мястото също би изпитал особено чувство. Когато човек впери поглед в оголения пейзаж на белите варовикови скали, които сякаш трептят от горещината, някак се създава чувство за вечност, чувството, че хилядите изминали години нищичко не са променили. Графитните штрихи върху варовиковите скали от преди 3000 години, с които набожни свещеници са изписали имената си, все още са толкова ярки, колкото и в деня, когато са били издълбани. В днешно време посетителите на долината първо летят с самолет до Луксор, после взимат туристическия ферибот, който прекосява Нил, за да стигнат до западния бряг, след което се качват на автобус и правят 10-минутна обиколка на мястото. Случайните селца бързо изчезват от погледа и полята захарна тръстика отстъпват на пустинята. При преминаването през един процеп във възвишенията, входа към долината на царете, в продължение на една дълга минута не се вижда нищо освен варовиковите скали от двете страни на пътя. Изведнъж изниква туристическата хижа, а после, след по-малко от километър, автобусът спира посредата на цяла аркада от сергийна колела, отрупани с сувенири. Веднъж преминал през входната порта, посетителят вече може да остави зад гърба си двете редици търговци и да следва прилежно изрисуваните указателни табели към гробниците на Тутмос III Римско, Рамзес VI Римско и право напред, към гробницата на Тутанкамон. От общо над 60 познати гробници в долината на царете само около дозина са отворени за посещение на туристи. Когато гръцкият пътешественик Диодорус Сикулус посетил долината в средата на първи век, свещениците на Тива му казали, че в списъците им имало записани 74 гробници, но само 15 били останали, другите били разрушени от търсачи на съкровища. Едно 15 века по-късно, през 1739 година, английският свещеник Ричард Полкок отплавал по Нил към долината, но успял да открие само 9 гробници, в които въобще можело да се влезе. Две, когато Бонапарт III завладял Египет през 1798 година, довел със себе си екипи от учени, които изследвали долината и отбелязали на карта 16 гробници, 11 от които са отворени. Тяхното бързо и мръсно проучване всъщност било значително достижение, имайки предвид, че войниците на Наполеон се сражавали срещу войните на Мамелюк, които тогава държали Египет под контрол, и над главите на учените летели куршуми, докато те рискували живота си да измерват и описват гробниците. Първите системни разкопки в долината били направени през 19 век от Исполина авантюрист, италианеца Джованни Батиста Белцони. Белцони имал образование на инженер по хидравлика, бил висок 2 метра и 3 сантиметра и си изкарвал хляба като циркаджийски борец, преди да отпътува за Египет в търсене на съкровища. От 1815 до 1819 година Белцони правил разкопки по разни места нагоре-надолу по Нил. Той бил първият човек от по-ново време, който влязъл в пирамидата на Хефрен, втората най-голяма пирамида в Гиза, а също и първият, който влязъл в храма на Абу Симбел,
построен от Рамзес Велики в Нубия. Но Белцони съсредоточи усилията си в долината на царете, където според него можело да се намерят най-големите съкровища. Той не се интересувал толкова от обогатяване на познанията си, колкото от това да намери древни ръчно изработени предмети, които да изнесе от Египет и да продаде. Когато гробниците били издълбавани в стените на долината, се натрупвали големи количества каменни отломъци, които били изхвърляни навън и в крайна сметка си останали недокоснати хиляди години. Белцони се водил по купчините скални отломъци, за да установи къде може да са разположени гробниците. Случвало се надвиснала част от пропукана скала да се откърти и да закрие входа, но по-често ставало така, че проливните порои в долината натрупвали кал, пясък и дори заоблени камъни в входовете на гробниците. С течение на вековете гробниците постепенно се запълвали с буклуци, закривайки входовете си за векове наред, а понякога дори за винаги. Белцони наемал по 20 местни работници наведнъж и разкопавал най-вероятните места и макар и да открил няколко гробници, всичките били ограбвани още в античността. Най-красивата от тях била гробницата на Сетой Първо Римско. По стените й били гравирани магически заклинания, които щели да осигурят безпрепятственото му пътешествие до отвъдния свят. Книга на портите, книга за възхвала на Запада и книга за живота в задгробния свят били илюстрирани с рисунки на боговете, които трябвало да помогнат на Сетой да разгроми враговете си. Над погребалната му зала има астрономически таван, на който на фона на тъмно-синьо небе са показани съзвездията, които се виждали от Египет. Заслепен от ярките цветове в гробницата на Сетой, толкова свежи, колкото и в деня на погребението му, Белцони прекарал цяла година да прави восъчни отпечатъци, с които после да може да възпроизведе изображенията и да направи изложба в Лондон. Изложбата се превърнала в сензация, една от първите вълни на египтоманията в Европа. Белцони така и не разбрал, че само на стотина метра от гробницата на Сетой лежало най-голямото за всички времена археологическо съкровище – гробницата на Тутанкамон. Вървейки по стъпките на Белцони, Жан-Франсуа Шамполион, човекът, който разчел иероглифите, се отправил на странстване в долината скоро след Белцони, но не се интересувал от разкопки. Очарован отново придобигото си умение да превежда иероглифи, Шамполион се задоволявал да преписва надписите по стените на гробниците. Въпреки че долината на царете е известна от векове, преди фантастичното откритие през 1881 година никой не бил намерил и една мумия на фараон. През 70-те години на 19 век в магазините за антики в Луксор започнали да се появяват антични предмети с невероятна красота, носещи имената на египетски царе и царици. Тези редки фрагменти започнали да излизат на пазара точно по времето, когато банкрутиралият Египет бил управляван от триумвирата Англия, Франция и Италия, тъй като бил задлъжнял и към трите страни. Всяка от тези европейски държави контролирала отделна част от египетското управление, Франция била поела ръководството на антиките. Египетската служба за антики била основана от Огюст Мариет, който навлязъл в египтологията по доста заобиколен път. Когато книжата на негов роднина, който бил направил подробни рисунки на египетските паметници, били изпратени на семейството му, Мариет внимателно ги изучил и толкова се вдъхновил от Египет, че самичък научил иероглифната азбука и в края на краищата бил назначен на длъжност в Лувъра в Париж. През 1850 година Мариет бил командирован до Египет да закупи ръкописи, но той използвал парите, за да направи разкопки на Серапеума, погребалното място на свещените бикове Апис. Върнал се във Франция с огромни палети, препълнени с антики, които и досега са изложени в Лувъра. Най-голямото му постижение било основаването на египетската служба за антики, един опит да се възпре плячкосването, което в края на краищата дало начален тласък на собствената му кариера. Високото качество на царските предмети, които били продавани от луксорските търговци, привлякло колекционерите и музейните управници от всички краища на света. Самият Мариет си закупил книга на мъртвите сборник магически заклинания, които били погребвани заедно с мумиите, за да осигурят възкръсването им в отвъдния свят,
която била подготвена за царица Хенеттауи, живяла около 300 години преди Тутанкамон. Често в такива папирусови ръкописи имало красиви рисунки, изобразяващи боговете и сцени от отвъдното. Сухият климат на Египет позволил голяма част от тези папирусови свитъци да запазят в голяма степен оригиналните си цветове и яркост след хиляди години. Свитъкът на Хенеттауи бил близо 35 метра дълъг и представлявал забележително произведение на изкуството. През следващите няколко години на пазара се появили и други версии на книга на мъртвите, всичките притежания на царе, царици, принцеси и принцове от семейството на царица Хенеттауи. Когато освен папирусите на бял свят изплували и прекрасни бижута, на Мариет му се изяснило, че някой е открил недокосната царска гробница и съдържанието й се разпродава на парче. Той бил твърдо решен да открие гробницата, преди тя да бъде напълно разпиляна или разрушена, но починал през 1881 година и не успял да завърши търсенето си. За неговия наследник Гастон Масперо това издирване било приоритет номер едно. Доказателствата в крайна сметка сочели към Абд ел-Расул, семейство, живеещо в близост до долината. След настоятелни разпити член на семейство Расул разкрил местонахождението на гробницата. Два дни по-късно братята Расул завели Емил Бруш, асистента на Масперо, по една висока криволичеща пътека, от която се виждала долината на царета и която криволичела през местност, известна като Дейр ел-Бахри, мястото на Северния манастир, предишното местонахождение на Стар Коптски манастир. Подобни на комини изпъкнали скали очертавали пътя през необитавана местност на около миля от разрушения храм на царица Хатшепсут. Близо до основите на една скална издатина правоъгълна шахта с размери 2,70 на 3,5 метра се спускала право надолу на дълбочина 13,5 метра. Поставили напреки на отвора палмов ствол, свързано за него въже и първо единият от братята Расул, а после и самият Бруш се спуснали долу. Когато младият асистент се промъкнал през входа, първото, което видял на дъното, бил огромен ковчег, зад който имало още три ковчега, а зад тях вдясно, коридор с дължина повече от 24 метра навътре в скалата. По цялата му дължина били разпилени стотици малки светло-сини статуетки в формата на мумии, ушапти, погребани с умрелия, за да му служат в отвъдния свят. Коридорът се разширявал с навлизането в квадратна стая с дължина на стените 6 метра, подът на която почти изцяло бил покрит с прекрасни ковчези, в които почивали царете от новото царство. Там лежали Аменхотеп първо римско, Тутмос първо римско, Тутмос второ римско и Тутмос трето римско от 18-то римско династия, предшествениците на Тутанкамон. Заедно с тях били и фараоните от 19-то римско династия, Рамзес първо римско, синът му Сетой първо римско, а също и неговият син Рамзес Велики. Още по-нататък в гробницата, последната стая, която била с най-висок таван и дълга близо 7 метра, била претъпкана с ковчезите и мумиите на царското семейство от 21-во римско династия, чието книги на мъртвите предизвикали цялото разследване. Там били мумиите на Пинеджем II римско, царица Хенеттау и други членове на светлейшия род. Бруш, който бил обикновен асистент в музея, а не велик учен, понеже бил ходил на курсове по египтология в Кайро, водени от неговия по-голям и по-учен брат Хайнарих, успял да прочете картушите върху много от ковчезите. Той осъзнал, че се намира в обиталището на най-великия фараон в историята на Египет и че това е най-значимото откритие, което въобще е направено в Египет. Но как така толкова много царе от различни династии са се оказали в една гробница заедно? До времето на 20-то римско династия, 2 столетия след смъртта на Тутанкамон, повечето от гробниците в долината на царете били ограбени. Един преглед на долината на царете, извършен от 21-то римско династия, разкрил всичкото това насилие. Вместо да продължават с безплодните си опити да предпазят отделните гробници, свещениците възстановили и преповили изпочупените тела на фараоните, сложили им дървени етикети, поставяли ги в нови ковчези, ако било необходимо, и ги преместили в общата гробница, която братята Расул по-късно щели да открият.
Написаните набързо разкази по стените на оригиналните гробници и надписите върху ковчезите и превръзките на фараоните указват подробно местата и датите на преместването им. Комбинацията от тези два вида писмени свидетелства направила възможно възстановяването на стъпките, които предприели свещениците от 21-во римско династия, за да запазят мумиите на предците си. Скривалището в Дейрелбахри било смятано за толкова сигурно, че свещеникът цар Пинеджем II римско го избрал за мястото на своя вечен сън. Надписите, разказващи за последните премествания, са изписани с черно мастило в долния край на стената на шахтата в гробницата Дейрелбахри. В деня на погребението на Пинеджем заровили и телата на Сето 1 и Рамзес II римско, които останали там необезпокоявани в продължение на 3000 години. Откриването на Дейрелбахри било важно и уникално, но въпреки това разкритите предмети не са добре документирани. 2 часа след влизането в гробницата Брушо съзнал, че свещите на хората от екипа могат да подпалят сухите дървени ковчези, затова бързо излезли. После решил, че мумиите и погребалните екипировки трябва да бъдат пренесени в Кайро колкото се може по-скоро. Жителите на съседна Горна в продължение на години си изкарвали хляба, като ограбвали гробници. Не можело да се предвиди какво ще направят, когато разберат колко ще загубят. Ето защо Бруш не отделил никакво време да се опише местоположението на ковчезите в гробницата, не била направена и нито една снимка или рисунка на предметите на място. В рамките на 2 дни всички ковчези, съндъци с канопи и погребална екипировка били изнесени на повърхността. 300 мъже носили съкровищата до западния бряг на Нил, откъдето ковчезите, мумиите и статуетките били пренесени с ферибот на източния бряг и натоварени на параход за Кайро. Когато се разбрало какъв царски товар се пренася с парахода, фелахийските жени се наредили по бреговете на Нил и завикали скръбно, също както предците им вероятно са викали при преминаването на царете. 4. Скривалището в Дейрелбахри изиграло важна роля при разкопките в долината на царете. Разкритията показали колко интензивни били грабежите в древността и колко незащитени били гробниците. В резултат на откриването на Дейрелбахри мумиите на Тутмос I римско и Тутмос II римско били приютени в музея в Кайро и въпреки че гробниците им все още не са открити, сигурно е, че са били ограбени и всичко, което е имало стойност, е било отнесено. Имало и добра новина, при все многото царски мумии, които се съдържали в скривалището, оставали още много фараони, за които нищо не било казано, Тутмос IV римско, Аменхотеп III римско, Менептах, а също и други по-малко известни царе. Вероятно техните гробници са избегнали разрушението и грабежите. През 1898 година, когато Виктор Лоре открил второто царско скривалище, в което били мумиите на Аменхотеп III римско и други царе, вниманието започнало да се съсредоточава върху Тутанкамон, до тогава незнаен фараон. Ако някой беше попитал Клеопатра, която управлявала Египет 1000 години след Тутанкамон, дали знае нещо за него, тя е щяла да гледа с празен поглед. Разкопките на Питри в Амарна показали, че Тутанкамон е бил част от религиозната революция, което го направило гореща точка в споровете на египтолозите. В същото време в долината на царете били открити гробниците на разни царе, всичките ограбени, но не и тази на Тутанкамон. Мумията му не била сред другите мумии, извадени от ограбените гробници и спасени от набожните свещеници. Не било неразумно да се мисли, че мумията на Тутанкамон все още лежи някъде необезпокоявана в гробницата си в долината на царете. Започнало сериозното търсене на Тутанкамон. Всеки археолог се нуждае от разрешението на службата за антики, за да може да започне разкопки в Египет, което не било трудно да се получи в началото на века. Концесията, както била наричана, обикновено уточнявала местността, в която археологът можел да копае, както и периодът от време, през който никой друг не бил допускан в местността. Намерените предмети се разделяли между осъществяващия разкопките и службата за антики. Сделката била добра и за двете страни. С ограничените си средства службата за антики получавала безплатно труд и нови предмети за музея си, а археологът получавал каквото искал – предмети,
познания или и двете. Някой, като Питри, идвали за знания. Когато Петри получил своя дял от разпределението на средствата в края на периода, той запазил най-интересните предмети, за да основе учебна колекция, която в последствие се превърнала в музея Питри в University College в Лондон. Останалото разпределил между патроните, които спонсорирали експедицията му. Други археолози идвали предимно за предмети, с които да попълват личните си колекции или просто за да се наслаждават на тръпката от търсенето. Теодор Дейвис, богат американски адвокат и бизнесмен, дошъл заради ловуването. Дейвис прекарвал зимата в Египет на своята лодка къща Бедуинът, едно доста съвършено произведение, снабдено с пиано и кристален поливей. Търсейки развлечения, той решил да започне разкопки, но имал нужда от опитни хора, които да му сътрудничат и да му осигурят разрешението. На сцената излиза Хауард Картер, който бил започнал кариерата си при Флиндърс Питри. Въвеждането на Картер в египтологията станало чрез естествения му талант на художник. Баща му изкарвал прехраната си, като рисувал портрети на животни за богаташите. Децата му, Хауард бил най-малкото от общо 11 деца, наследили таланта на бащата. В продължение на години бащата на Хауард бил семеен портретист на Лорд Амхърст, така че като малко момче Хауард го придружавал до Дилингтън Хол, семеен имот, където Лорд Амхърст държал колекцията си от египетски антики. Амхърст имал участие в фонда за изследване на Египет, наскоро сформирано британско общество, което имало за цел да разкопа и да опише египетските паметници. Тъй като бил необходим художник, който да помогне в изрисуването на стените в Бени Хасан, недалеч от Амарна, един от участниците в разкопките там предложил той да не е благородник, защото би имал по-малка издръжка отколкото човек от високо поставено потекло и така ще се спестят някои разходи. Младият Хауард Картер, който нямал почти никакво официално образование по рисуване, прекрасно пасвал в картината. Лейди Амхърст препоръчала момчето и то се качило на борда на параход за Александрия. Картер бързо доказал, че е както кадърен, така и трудолюбив, характерът му позволявал да се чувства щастлив в скромното обкръжение, което предлагал лагера на експедицията. Скоро бил изпратен от Питри да изучава основите на техниките на разкопките в Амарна, умения, които ще ли добре да му послужат. Питри, който не познавал младия работник толкова добре, че да му се довери, коментира. Когато Хауард Картер дойде при мен от името на мистер Тайсън Амхърст, за да се присъедини към разкопките, беше момък на 17 години. Тогава той се интересуваше най-вече от изобразително изкуство и естествена история и аз не се замислях много какво може да му бъде позволено да върши. За да го държа на страна, оставях го да разчиства местонахождението на храма. Там той намери счупените статуи на царицата, торсовете и големи отчупени парчета от тях. 5. Това бил един от онези капризи на историята, когато пътищата на двама велики мъже се преплитат, обаче никой от тях не осъзнава важността на събитието. По онова време Питри, макар и още млад, бил най-опитният в разкопките археолог и ден след ден вече разплитал първите нишки към живота на Тутанкамон. Нито Питри, нито Картер са имали и най-малка представа за това, че четвърт век по-късно Картер щял да открие гробницата на Тутанкамон и да стане най-известният египтолог на всички времена. Всъщност, когато Картер работел на мястото на разкопките, през ръцете му вероятно са минавали много предмети, надписани с името на Тутанкамон, но той е нямал представа кой всъщност е бил този Тутанкамон. Картер продължил да работи заедно с другите, докато научил техниките на археологията толкова добре, че през 1899 година на 26 годишна възраст Масперо го назначил на длъжността главен инспектор за Южен Египет в службата за антики. Картер бил енергичен, трудолюбив и наистина бил загрижен за опазването на египетските паметници. В задълженията му влизало конструирането на железни врати за входовете на гробниците, за да предотвратяват вандалски прояви и кражби, поставянето на електрически лампи, за да могат туристите да виждат стенописите, реставрацията на храмовете и предпазването им от кражби. Изглежда Картер специално се е интересувал от последното умение. Записал е една история,
която съперничи на разказ за Шерлок Холмс. Картер бил подготвил гробницата на Аменхотеп II римско за туристи. Поставил мумията на царя в нейния саркофаг, оставил на показ много от предметите, които Лоре бил открил, и инсталирал желязна врата, за да може гробницата да се заключва нощем. Въпреки тези предпазни мерки на 20 ноември 1901 година, гробницата била разбита, мумията повредена, а няколко предмета били откраднати. Записите на Картер показват твърдото му решение да намери престъпниците. 20 ноември 1901 година. На следващия ден отново отидох до гробницата на Аменхотеп II римско. Преди това от базата ми докладваха, че катинарът на гробницата бил съединен с помощта на малки парченца уловна ламарина да изглежда така, сякаш не е разбиван. Открих още парченца уловна ламарина около вратата, а също и малко топчесто парче смола, вероятно от дървото зонт. Последното имаше същите размери като езика на ключалката и това ми подаде малка нишка, защото на 11 ноември катинарът пак беше разбиван, като ключалката беше насилвана с лост и после съединена по същия начин с смола, материалът и методът в двата случая бяха съвсем еднакви. Преди да продължа по-нататък, трябва да добавя, че имах съмнения в Мохамед Абдел Расул от случая с гробницата и Мадуа и при всеки удобен случай го наблюдавах. Той беше известен крадец на гробници и къщата му беше съвсем наблизо. Внимателно сравних следите от краката, оставени при двете гробници, и открих, че между тях има голяма прилика. И в двата случая следите от боси крака бяха на един и същи човек. След това направих снимки, за да мога да сравнявам следите по-добре и много внимателно ги измерих. Междувременно следотърсачът проследи следите от стъпките от Бибанел Молог до селото Горнех, до къщата на Сюлеймани Ахмед Абдел Расул. Тези двама мъже бяха арестувани. 30 ноември 1901 година. Отидох до базата й. Поисках разрешение да отсъствам, за да огледам следите на Мохамед Абдел Расул. Извърших това в Маркаш и открих, че те напълно съвпадат с снимките ми и с измерванията, които бях направил в гробницата на Аменхотеп II римско и в Имадуа. Мерките съвпадаха до милиметър. 6. Когато Картер чу, че Дейвис се интересува от разкопки, предложил да му уреди концесия за долината на царете. Също така се ангажирал да надзирава работата, когато служебните му задължения като главен инспектор позволявали. През първата година от съвместните разкопки те открили ограбената гробница на Тутмос IV римско. Древните крадци били оставили много от погребалните предмети, включително красивите ушапти, а също и част от каляската на фараона, украсена с бойни сцени. Дейвис бил много ентусиазиран, но макар че партньорството между двамата мъже им било от взаимна полза, то нямало да трае дълго. През 1904 година Картер бил преместен на север да надзирава паметниците в Саккара, на 14 мили южно от Кайро. Там той бил въвлечен в скандал, който сложил край на кариерата му в службата за антики. Група необуздани френски туристи се опитали да влязат в една от гробниците без билети, пробили си път през пазача и отказали да я напуснат. Повикали Картер. Когато французите нападнали местните пазачи, Картер им наредил да се защитават и настанало същинско меле. Французите били извън кожата си, че египетските работници ги ударили, но Картер се застъпил за пазачите и искал да даде французите под съд. В колониален Египет било нечувано египтянин да посегне на европеец. Въпросът стигнал до най-високите европейски дипломатически кръгове в Египет и Картер бил заставен да се извини. Той отказал. Масперо симпатизирал на Картер, но бил принуден да го порица и вбесен, Картер напуснал и никога повече не се върнал в службата за антики. Станал свободен наемник. Междувременно Дейвис, останал без помощта на Картер, наел 22-годишния Едуард Ейртън да продължи разкопките в долината. Син на дипломат, Ейртън бил роден в Китай и на 19-годишна възраст заминал за Египет, за да участва в разкопките под ръководството на Питри. Като повечето ученици на Петри той бил обучен добре и свършил добра работа на Дейвис, като открил гробницата на Хоремхеп, един от генералите на Тутанкамон, който в последствие станал цар.
Той също така открил първата следа към гробницата на Тутанкамон. Под един камък лежала фаянсова чаша, на която било изписано името на фараона. Това спомогнало за първи път сериозно да се направи връзка между Тутанкамон и долината на царете. Въодушевени от откритието, Ейртън и Дейвис продължили търсенето и през 1907 година попаднали на малка яма, която съдържала останките от древно угощение. Заедно с храната, чашите, винените кани и цветните гирлянди намерили и превръзки за мумия с името на Тутанкамон. Явно Тутанкамон бил погребан в долината, но Дейвис не разбирал какво е намерил. Сметнал, че е открил отново заровена плячка от ограбената гробница на Тутанкамон. Всъщност това били останките от угощението, което направило семейството и близките приятели на Тутанкамон в деня на погребението му, заедно с останките от материалите, необходими за мумифицирането му. Когато през 1909 година Дейвис открил малка недовършена гробница, в която имало ушапти и малък златен лист с името на Тутанкамон, той окончателно решил, че е намерил разбитата гробница на Тутанкамон. Всяка година Дейвис публикувал находките си в поредица луксозни книги. В края на всяка книга имало каталог на откритите предмети, написан от професионален египтолог. Някои от тези книги били с илюстрации на Хауард Картер, който по това време бил безработен и благодарен за възложената му работа. В предговора Дейвис давал своето мнение, без да е притеснен от фактите или съветите на археолозите. Дейвис заключил, боя се, че долината на царете вече е разучена. Седем скоро той щял да се откаже от концесията си за разкопки в долината на царете, отваряйки вратата на Картер. През периода, когато Дейвис работел в долината на царете, Джордж Едуард Станхоуп Молиникс Хърбърт, пети граф на Карнавън, започнал своя собствена серия разкопки непосредствено до долината на царете. Страстта на богатия аристократ и колекционер Карнавън била да отглежда състезателни коне и да се състезава с автомобили и той спечелил злощастното отличие да бъде герой на първата почти фатална автомобилна катастрофа през 1903 година. Посъветвали го да пътува до Египет, за да се възстанови от нараняванията си, но междувременно искреният му интерес към археологията се разпалил и той подобно на Дейвис сметнал, че може да се наслади на развлечението да прави разкопки. След катастрофата той бил болнав и с увредени бели дробове, така че съвсем не можел да участва активно в разкопките, но пък му се искало да вземе някакво участие. Един от художниците, участвали в разкопките, споменава за истинската любов на Карнавън към египтологията. Нездравият цвят на кожата му се подсилваше от факта, че лицето му беше надупчено от шарка. Но когато говореше по въпроси на египтологията, бледите му мътни очи светваха от ентусиазъм. 8. Когато Карнавън подал при Масперо молба за разрешително да прави разкопки, последният видял възможност да подпомогне обеднелия Картер. Предложил на Карнавън да наеме Картер. През 1907 година той и Картер станали партньори, Карнавън щял да финансира серия разкопки, а Картер щял да ръководи работата. Те били странна двойка. Лорд Карнавън бил израснал в неимоверно богатство, притежавал голям личен чар и владеел всички социални умения. Той бил доста самоуверен човек и както било модно сред богатите, се увличал по окултното. Организирал забави, на които медиуми се взирали в кристални топки, правили сеанси и въобще истински се забавлявал. Картер, от друга страна, произлизал от упорито работещо семейство от средната класа и развил обективен светоглед и разбирания за живота, според които нещата били или черни или бели, или грешни или правилни. Той бил честен трудолюбив човек с ограничени умения за социално общуване и малко личен чар, ерген и до голяма степен самотник. Двамата били безподобен екип, но между тях се породило трайно приятелство. Взаимоотношенията им завинаги си останали като между господар и слуга, но истински държали един на друг и се защитавали взаимно. В годината, когато Картер и Карнавън започнали партньорството си, екипът Дейвис Ейртън открил още една гробница с царски ковчег и мумия. Преди още да се бил отложил праха от разкопаването, Дейвис щял да обяви, че мумията била на царицата и е бабата на Тутанкамон.
Артер Уейго, новият главен инспектор за антиките в Лук-Коп, обявил, че това бил Ехнатон, а Жорж Дарси, френският египтолог, който работил в египетския музей, провъзгласил мумията за Тутанкамон. В края на краищата се оказало, че всичките грешат, била намерена мумията на Семенкаре, брата на Тутанкамон. Гробница 55. От всички открити царски мумии Тиази, която била намерена в гробница 55 в долината на царете, предизвикала най-големи спорове. Разположена в близост до гробницата на Рамзес IX Римско, тя приела новия номер 55 и станала известна като ЦТ 55 Царска долина 55. Когато Дейвис и Ейртън разчистили буклуците, се появила стълба, изсечена в стената. Като разчистили и нея, се открила врата към други стъпала, слизащи надолу в гробницата, в дъното на която се издигала суха стена от големи варовикови отломъци. Това не била традиционната гробнична архитектура. Очевидно стената представлявала повторно запечатване на гробница, която е била отворена в древните времена. Когато премахнали блокиращата стена, се разкрил спускащ се надолу коридор, запълнен почти до тавана с скални отломъци, за да попречи на крадците на гробници. Точно под тавана обаче имало празно пространство, поради което предположили, че опитът е бил неуспешен и гробницата все пак е била ограбена. При отварянето на гробницата сред тълпата присъствали Гастон Масперо, Артер Уейгъл, инспекторът за антиките на Горен Египет, Джозеф Линдън Смит, художник, работил с няколко египтолози, и съпругата на Смит Корина. Почти всеки от изброените е оставил собствени записки за случилото се в онзи януарски ден на 1907 година. И нито един не е съгласен с останалите. Пръв влязъл в гробницата Джозеф Линдън Смит, който бил избран от Масперо, защото лекото му тяло позволявало да се промъкне през тесния проход. Промъквайки се бавно върху каменните парчета, Смит стигнал до голяма дървена позлатена врата. Нахвърлил набързо надписите по нея в бележника си и се върнал да ги покаже на Масперо, който прочел името на царицата Ие, съпруга на Аменхотеп III Римско и майка на Ехнатон. Вратата била толкова крехка, че когато след 3000 години вятърът за първи път проникнал в гробницата, златното покритие се отлюспило и плавно паднало на земята. Тъй като не можел да помести вратата, понеже била твърде крехка, Смит се промъкнал внимателно по край нея и продължил да се спуска в гробницата. Гробницата била недовършена. Онова, което служило за погребална камера, представлявало неизрисувана грубо изсечена стая с големина около 6 квадратни метра. По пода до стената лежали още дървени плоскости. В една ниша, издълбана в стената, Смит видял 4 красиви алабастрови канопични кани с красиво скулптирани капаци в формата на женска глава фигура за. Сред целия безпорядък обаче вниманието на Смит било привлечено от силно повреден, но много красив ковчег с отворен канак, подпрян на едната стена. Ковчегът, както и всичко останало, бил пострадал от водата, проникнала на капки през една пролука на тавана по време на дъждовете. Ковчегът някога бил поставен върху дървена погребална носилка, която се разпаднала, причинявайки му още повече повреди. В допълнение към всичко това по някое време още в античността от тавана се откъснало парче скала и се стоварило върху него. Хиляди изкуствени и полускъпоценни камъни оформяли закрилническите криле на сокол, които обгръщали ковчега. По-впечатляващ и от самия ковчег бил фактът, че в него имало тяло, очевидно неповредено, защото на главата си стоял златният сокол, символ на властта на фараона. Никой не отбелязва колко дълго се е забавил Смит в гробницата, но на чакащите отвън трябва да им се е сторило цяла вечност. Когато най-после се появил, описал всичко, както можел. Масперо му задал няколко въпроса и го пратил обратно да разгледа повредите, причинени от водата, и да скицира предметите. Смит направил чертеж на ковчега, после се върнал и за втори път докладвал. Всички били нетърпеливи да влязат в гробницата, но трябвало да чакат работниците да разчистят прохода и да сложат дъски, които да могат да издържат масивното тяло на Масперо. Изпратили иконома на Дейвис да донесе кошница с храна от лодката къща, закотвена в Нил. Докато обядвала, групата обсъждала откритието.
Дейвис бил радостен, убеден, че е открил гробницата и мумията на царицата й. Едва след обяда най-после може ли да влязат в гробницата. Всички дървени плоскости, с изключение на две, с времето се разпаднали, но от видяното в гробницата през 1907 година. Е ясно, че това са били останките от позлатено светилище, което някога е обгръщало ковчега на царицата й. Очевидно нейното светилище е било направено от сина й Ехнатон и там той е изобразен с майка си как принася дарове на Атон. Известно време след погребението някой е изрязал образа на Ехнатон, но този на царицата й е непокътнат. Четирите канонически кани, предназначени да съхраняват вътрешните органи на мумията, скапаци, оформени като женски глави, били подредени в квадратна ниша, изсечена в стената. Поради крехкото състояние на капака на ковчега трябвало да почакат, докато дойде консерватор да го укрепи и после да го отместят. Междувременно всеки предмет трябвало да бъде фотографиран на място, преди да бъде преместен от гробницата на светло. Изминали няколко дни, преди консерваторът да дойде от Кайро. В деня, когато разповили мумията, всеки от присъстващите усещал историческото значение на събитието. Те ще ли да бъдат първите хора след повече от 3000 години, които ще видят лицето на известната египетска царица? Масперо, Уейгъл, Ейртън, Джозеф Линдън Смит и неговата съпруга и Теодор Дейвис и неговата компания госпожа Андрюс, всички влезли в стаята. Присъствал също и Харолд Джонс, художник, който работел за Дейвис, а Артър Кибел от службата за антики дошъл по-късно. Когато свидетелите се събрали с сериозни лица около ковчега и консерваторът отместил капака, Масперо помолил Джозеф Линдън Смит да разопакова мумията, защото имал нежните ръце на художник. От врата до краката мумията била покрита с златни листа с големината на листове хартия за писане. Понеже златото не потъмнява, древните египтяни го свързвали с вечността и покривали мумията в злато, за да осигурят нейното съхранение. Смит отмахвал един по един златните листа и ги подавал на Масперо, за да ги разгледа, и той обявил всеки от тях за ненадписан. Мумията вече била изложена пред погледа им, лявата ръка лежала преметната през гърдите, а дясната, плътно по тялото отстрани в поза, обикновено характерна за жените от царското семейство. Около всяка китка имало по три златни гривни. Сега Дейвис имал още доказателства в подкрепа на теорията му за царицата й. Масперо помолил Смит да докосне областта на врата и горната част на гърдите под превръзките, за да види дали има нагръдник, както би трябвало да бъде. Когато Смит започнал да изпълнява тази процедура, настанала сцена като от филм на ужасите. Ръката ми едва бе докоснала повърхността на мумията и тя се разпадна на прах и се преся между костите. Така стана и с цялото тяло, докато в крайна сметка от него остана само купчина прах и несвързани кости, по които тук-там бяха полепнали и изсъхнали парчета месо. Водата, която бе проникнала в гробницата, обясняваше защо превръзките имаха консистенцията на пепел от пура. Като опипах, открих парчета от широка огърлица от златни висулки, инкрустирани плочки, златни лотосови цветове и многобройни малки маниста. 9. В гробница 55 имало странен асортимент от вещи, предмети, принадлежали на Телие, Ехнатон, Семенкарей, както много египтолози смятат, канопи ческите кани на Кия. Как са се озовали всички тези предмети на Тутанкамоновото семейство там заедно? Най-вероятното обяснение е, че след като гробниците в Амарна били плячкосани, някой верен служител е събрал каквото било останало и го преместил в Тива, построявайки скривалището в гробница 55. Днес повечето египтолози вярват, че тялото в нея е на Семенкаре, брата на Тутанкамон. Тутанкамон все още липсвал. Веднага щом Теодор Дейвис освободил концесията за долината на царете, Картер и Карнаван я поели. Захванали се да проведат, както го нарекли, систематично и изчерпателно претърсване на долината, но работата се отложила до началото на Първата световна война в края на 1917 година. Картер бил убеден, че най-вероятното място бил триъгълникът, оформен от гробниците на Мернептах, Рамзес II Римско и Рамзес VI Римско, единственият участък от долината,
който не бил разкопан напълно. Работници изхвърлили хиляди кошове буклук, докато Картер изровил до основи известната гробница на Рамзес VI Римско. Открити били няколко колиби на древни работници, вероятно изостанали от построяването на гробницата. Те трябвало да се разчистят и да се проучат повече, но това щяло да затвори достъпа до гробницата на Рамзес VI Римско, едно от най-популярните за туристите места. Затова Картер се преместил да продължи работата си в друга част на долината, докато туристическият сезон свърши. 5 години изминали, а Картер усърдно и безуспешно бил претърсил долината. Карнавън започнал да вярва, че Дейвис е бил прав и че в долината вече няма нищо. Поради взаимоотношенията, които се развили между двамата, на Карнавън сигурно му е било трудно, когато през 1922 година поканил Картер в Найклер Касъл, за да му съобщи, че е решил да преустанови разкопките. След толкова много безрезултатни години Картер вероятно не се е изненадал, но не бил готов да се откаже. Направил му контрапредложение. Ще продължат разкопките още един сезон, през който Картер ще поеме разноските, а Карнавън ще задържи всичко, кое го евентуално ще открият. Развълнуван от смелия жест на безпаричния Картер, Карнавън се съгласил да финансира още един последен сезон. Накрая, едва през ноември 1922 година Картер се върнал в триъгълника, който си бил оставил за по-късно, и започнал да разчиства колибите. На 4 ноември един от работниците намерил стъпало, издълбано в пода на долината. След още един ден разчистване се открило стълбище. По залез на 5 ноември след 12-то стъпало открили горната част на врата с царския печат на некропола, който все още си стоял на мястото. Картер знаел, че е открил гробница на цар, но не можел да определи кой. През малка дупка в горната част на вратата той видял, че коридорът зад замазаната врата е пълен с каменни отломъци, за да спре крадците на гробници. Възможно било гробницата да е непокътната. Онова, което притеснило Картер, било тясното стълбище, само 3 метра в ширина, защото обикновено входовете към царските гробници били значително по-широки. Картер успял някак си да овладее вълнението си, запълнил стълбището с пясък и камъни и пратил телеграма на своя патрон лорд Карнавън в Англия. Най-сетне направих чудно откритие в долината, прекрасна гробница с непокътнати печати. Покрих я отново до твоето пристигане. Поздравления! Картер чакал около месец приятеля си, който пристигнал в Египет в последната седмица на ноември. Най-накрая била извършена подготовката по отварянето на гробницата. Стълбите отново били разчистени и този път картушът на Тутанкамон се открил в долната част на запечатената врата. Когато отворили вратата обаче, копачите видели тясна пътека между камъните от стари времена, почти със сигурност оставена от древни крадци. В гробницата било влизано. Цял ден бил посветен на разчистването на 10-метровия коридор, който водил надолу. По варовиковите отломъци били разпилени алабастрови и глинени съдове, както и инструменти на работници. Най-накрая стигнали до втора запечатена врата. Този път имало очевидни доказателства, че вратата е била разбивана и запечатена отново. Картер направил пролука в горния ляв ъгъл на вратата, за да вмъкне вътре свещ и да провери въздуха. Първоначално пламъкът потреперил, избягвайки горещия въздух, а после Картер видял прекрасни неща. Стаята, в която надникнали Картер и Карнавън, била пълна с вещи, които щели да бъдат необходими на Тутанкамон в отвъдния свят. Каляски, статуи, игрални дъски, ленени тъкани, бижута, легла, възглавници, столове, дори трон, всичките струпани едно върху друго. Древните крадци очевидно са били хванати на место престъплението или пък са били прогонени скоро след като са открили гробницата, защото малко от вещите били повредени. Гробницата буквално била недокосната. Най-накрая изглеждало, че подробностите от живота на незнайния фараон Тутанкамон ще бъдат разкрити. Когато Картер правил откритието си, съществували 2 известни източника за справки по египетската история, и двата написани от американския колега на Питри, Джеймс Хенри Брестит. Брестит бил фармацевт по образование, но скоро осъзнал,
че египтологията го интересува повече от раздаването на лекарствени средства, така че отишъл в Германия да изучава иероглифите. Европейците били далеч по-напред от Америка в организирането на официални курсове по египтология, така че Брестит учил заедно с Адолф Ерман, гениален филолог, и бил първият американец, на когото била дадена докторска титла по египтология. Питри правил разкопки, а Брестит бил филолог, всеки се интересувал да попълни картината на египетската история, но предприели съвършено различни подходи. Питри искал да открие нов материал, а Брестит искал да го преведе. В началото на века Брестит започнал сам невероятна кампания с цел да запише всички исторически надписи в Египет. В продължение на 11 години той бродил нагоре-надолу по Нил, превеждайки надписите по стените на храмовете и гробниците, често с риск за здравето си. Ето какво е записал в дневника си на 14 ноември 1906 година. Започвахме да работим в 6:00. Сутринта изпирахме на залез слънце, т.е. ни оставаше дълго време за работа. Вчерашния ден прекарах на една стълба в копиране на надписи от една блестяща стена, върху която слънцето напичаше с всичка сила, и тази сутрин се събудих с едно затворено подуто око. Намирам, че работата по осветени от слънцето стени, дори с тъмни очила, е невъзможна. 10. След това изтощително изследване Брестит публикувал 5 тома древни записи от Египет. 11 бил намерил само един паметник от управлението на Тутанкамон, гробницата на Хюй, наместник на Тутанкамон в Нубия. По-късно, когато Брестит написал своята история на Египет от 600 страници, 12 той посветил на Тутанкамон по-малко от страница. Просто нямало какво повече да се каже. Картер се надявал да попълни историята. Разкопаването на гробницата на Тутанкамон напредвало, но информацията, която египтолозите чакали, не се появила. Намерени били фантастични предмети, но никъде не се споменавало кои са родителите на този цар, нито пък се разкривали подробности или следи за това какво е станало по време на краткотрайното му владичество. Имало един вълнуващ мимолетен миг, когато открили кутия с папируси в преддверието към погребалната стая, но когато ги прегледали по-внимателно, разбрали, че това са топове ленено платно, които били пожълтели от вековете. Тутанкамон се изплъзвал на своите откриватели. Картер и Карнавън, очаровани от откритието си, реагирали по различен начин. Колекционерът Карнавън бил прехласнат от красотата на предметите. Картер с художническото си обучение можел, разбира се, да оцени красотата им, но като археолог се интересувал предимно от това да разкрие скритата история на Тутанкамон. В това останал разочарован. Картер изобщо не разбрал, че Тутанкамон може да е пострадал от удар в задната част на главата, нито пък е заподозрял някакви машинации. Но дори сега, 75 години по-късно, все още можем да се връщаме и да търсим следи в гробницата за това какво се е случило през краткия живот на Тутанкамон и най-вече нишки, които да разплетат загадката на смъртта му.